Здравейте и добре дошли в нашия подкаст канал. Аз съм Илияна Александрова и съм главен редактор на списание Свет, списание за религия и култура. В днешния епизод ще поговорим за децата, което значи, че ще поговорим с родителите, които се питат как да възпитават децата си днес. Чудят се как да обезопасят достъпа на децата си до практически всякаква информация, която те получават от интернет и социалните мрежи. Чудят се дали всъщност да го правят. Ще поговорим и за родителските грешки, които стават причина за отчуждението и бягството на децата в различни зависимости. Ще поговорим и за когнитивните способности на децата в дигиталната среда днес. Ще чуем мнение на духовници за това как да споделяме с децата си вярата си. Чудих се как да започна тази тема. Дали с някакво обединяващо и запомнящо се послание, което е валидно за всички родители и всички деца и наистина работи. В крайна сметка реших това послание да бъде «Просто ги обичайте». С тези думи на професор Николаос Лудовикос, известния гръцки богослов и психотерапевт, започва уводната статия на списание Свет, брой 9 от 2013 година. Ще прочета откъс от статията, който по-добре изяснява техния смисъл. Нищо, абсолютно нищо, просто ги обичайте. Така отговаря отец Николаос Лудовикос на въпроси на родителите как да разберат какво иска Бог за децата им, за да ги възпитават правилно. В същия дух слушах и един български психиатър да отговаря на въпрос за проблемите на родителството. Той каза, обичайте децата. Само изглежда лесно, но всъщност не е. И се пошегува, родителят е провален човек. Целта на това да имаме деца е да ги обичаме. Нищо друго, продължава отец Николаос. Питат ме, каква цел има Бог за мене, отче? И аз им отговарям, никаква, нищо. Той не иска нищо. Той иска да разцъфтиш като цветето в градината. И това цел ли е? Да, той иска да разцъфтиш и да започнеш да разбираш. А какво разбираш ли? Разбираш, че някой те обича без причина. Това е цялата история. Край на цитата от статията. В началото казахме на шега, че родителят е провален човек. Но дали е само родителят? В някакъв смисъл човекът е провален изначално. Паднали сме, скрили сме се в себе си и сме се довели до там. В нашия свят обичането да означава усилие и борба. А най-страшното е, че жертва на нашите вътрешни капитулации се оказват най-невинните и най-беззащитните – децата. Колко страшно може да бъде това? Чуете в материала на доктор Жасмина Донкова, публикуван в списание Свет, брой 9 от 2013 година. Духовността на новата епоха и младите хора в България от Жасмина Донкова. Отчаяно търсейки своята идентичност, тийнейджерите се лутат между света на децата и този на възрастните. Понякога се мислят за зрели, друг път в трудни ситуации търсят закрила от своите родители. Това е възрастта на експериментирането, на изследването на нови житейски ситуации, на трупането на социален опит. Момчетата и момичетата в тази възраст се опитват да се приспособят и адаптират към света и много от тях живеят с убеждението, че са сами и никой не ги разбира. Да си тийнейджър е предизвикателство. Предизвикателство да заявиш себе си пред останалите в обществото и да се приспособиш към един друг свят, съвсем различен от света на детето в приказките. Предизвикателство да се бориш и отстояваш правото сам да управляваш живота си. Днес младият човек повече от всякога търси начини да се покаже на обществото, в което живее по различен и необикновен начин. Така с другостта, която заявява пред света, той търси признание и уважение. Заобиколен от високотехнологичния прогрес на човечеството, дълбоко вглъбен в себе си, търсейки своята идентичност, той се впуска с пълна сила в непознатите дебри на живота. Опитвайки се да узнае житейските тайни, се оказва неподготвен за една част от тези тайни. Такава тайна е окултната и езотерична мистика на новата епоха, която макар и лесно достъпна, се оказва духовно тресавище, от което измъкването е трудно. Духовността на новата епоха, Spirituality of the New Age,
остава неуловима за повечето тийнейджери, защото обикновено се представя като начин на мислене, насока на ума и състояние на духа. Или казано по друг начин, като мистично отношение към живота и заобикалящия ни свят. Духовността на новата епоха по своята същност е съвкупност от идеи, които в продължение на векове са принадлежали на езотеричното и са били пазени в така наречените тайни общества, но днес са изведени на показ и са превърнати в екзотерични, открити за широко разпространение. Липсата на авторитети и институционално организирана форма на религиозност, този тип духовност, привлича младия човек и го кара да се чувства свободен и носител на новото, различното, универсалното и вечното. В основата на този универсализъм се откроява странна еклектика от окултизъм, херметизъм, гностицизъм, християнска кабала, парапсихология, теософия, монистичен пантеизъм и неопаганизъм. Чрез него обаче се търси да се извърши еволюционният скок на човечеството. Според идеолозите на тази духовност, времето за раждането на новото човечество трябва да се осъществи чрез духовен бунт срещу миналото. В момента протича процес на катарзис, психически срив, от който ще оцелеят само духовните бунтари, които ще се опълчат на митологизираните религиозни системи. Запленени от свободата на духовността на новата епоха, днешните тийнейджери искат да поставят началото на новия век. Обявявайки се за духовни бунтари и енергийни терминатори, те смятат, че са родоначалници на новото човечество. Техният бунт е срещу небесния рай, проповядван от днешната религиозна мисъл, а целта им е да свалят от виртуалния пиедестал и оковат във вериги тъмничаря на човешката раса, наречен Бог. Характерно за духовните бунтари е, че те се противопоставят на съвременната организирана и институционализирана религиозна система чрез следване на Уика и Уичкрафт, а енергийните терминатори, игнорирайки тази система, следват откровения на йерархията на светлината, предадени им чрез специални контактьори. Тези откровения са достъпни само за младежи с по-специални заложби или, както са по-известни в общественото пространство, децата индиго и кристалните деца. Духовните бунтари – witchcraft. Келтският термин wiccacraft означава изкуство за мъдреци или занимание за наяд за вещи люде и се свързва с израза wiccan, означаващ мъдрец, човек на знанието. На български език този термин в повечето случаи се превежда като вещерство, разбирано в неговия позитивен аспект. Често за обозначаване на понятието се използва и само думата крафт, означаваща занаят, изкуство или умение, изискващо конкретни знания и способности. Голяма част от духовните бунтари в България, поклонници на неопаганизма, изявяват засилен интерес към уичкрафта. Намирайки се в тази специфична възраст, търсейки отговорите на въпросите от духовно естество, тийнейджерите и по-специално момичетата са запленени от вещерството. Най-вероятно този интерес е породен от нашумелия и екранизиран образ на J.K. Роулинг Хари Потър. За тях магията не е дяволско занимание, както смятат повечето хора, а е средство, с което по техните думи се усеща енергията на природата. Затова според духовните бунтари да си вещер значи да се справиш с проблемите си по най-добрия, макар и нестандартен начин. Смятат, че има 4 основни възможности за усъвършенстване чрез вещерството, като 2 от тях са индивидуални, другите 2 – групови. Първият начин е индивидуалният път на традиционния вещер, вещерка, на мъдрата жена на лечителя, заклинателя. Вторият път е пътят на по-съвременното вещерство, изразяващ се в саморазвитие с помощта на книги, интернет и посещения на практически семинари и срещи. Третият път е кованово, групово вещерство, а четвъртият е така нареченото инициационно вещерство, което означава присъединяване към кован, част от някоя инициационна традиция. Традициите в уичкрафта са много на брой – над 200, а в България има над 25. Голяма част от българските духовни бунтари предпочитат индивидуалния път на съвременното вещерство, но съществуват и различни ковани. Предвид факта, че повечето от тях са малки групи от 5 до 13 души, понякога и по-малки, и че съставът им постоянно се мени,
Няма данни колко такива постоянни групи има на територията на страната. Много често в парковете в София и в по-големите градове могат да се видят направени олтари, очертани магически кръгове с камъни, в които се извършват магическите ритуали. Както индивидуалното, така и груповото практикуване на магия изисква всеки вещер или вещерка да притежават магически дневник, по-известен като книга на сенките, в който се водят записки за практикуваната магия. При груповото практикуване на магията този дневник трябва да се праща всяка седмица на по-вещите в кована, които трябва да следят развитието на притежателя на дневника. По тази причина често наблюдавано явление сред младите вещерки е направата на домашен олтар, на който се упражняват в правенето на магии. Според практикуващите witchcraft, в началото се започва с магическите ритуали за защита, след което постепенно се преминава към адаптация и инвокация, които са задължителни за отварянето на вихър, който представлява магнитно поле. В интернет пространството има множество сайтове за обмяна на информация и опит на младите вещери и вещерки. В форумите на тези сайтове се осъществяват контакти между хора, интересуващи се от вещерство. Най-ранната възраст, на която са забелязани тинейджърки интензивно да се занимават с магия, е 12-13 години. Много често местата на тези занимания в София са паркът Заимов или Южният парк, където може да се види как те палят свещи и призовават духове и сили. Голяма част от духовните бунтари, последователите на уичкрафта, редовно посещават окултни магазини, които само в София са над 10, откъдето си набавят необходимите атрибути за вещери, като облекло, ритуални предмети, окултни символи и амулети, книги с полезни съвети. Освен тези магазини съществуват и други в интернет пространството. Много често млади вещерки могат да бъдат забелязани в гробищни паркове, където извършват специални ритуали или пък вземат пръст от пресни гробове за извършване на черна магия. Един от най-разпространените магически подходи сред духовните бунтари в България е така наречената хаос магия. Те се насочват към хаос магията, защото според тях тя е най-новото допълнение към церемониалната традиция, което е иновативно и обезпокоително мощно средство за реализация на магическото намерение. Като се има предвид творческата натура и ненавистта към авторитети и традиции на голяма част от тези млади хора, хаос магията им дава свободата да създават, да творят, да се чувстват значими. За тях тя е портал, през който се навлиза в загадъчното, иманентното и неизвестното. Свят коренно различен от този, в който живеят. Хаос магиосникът създава нови системи, методи и ритуали, различни от съществуващите. Затова голяма част от духовните бунтари, занимаващи се с вещерство, се изживяват като творци, което зарежда самочувствието им и ги прави значими в собствените им очи. Символът на хаос магията е хаос сферата, а слоганът ти е нищо вярно, всичко позволено. Хаос магията е силно индивидуалистична и заема свободно място от други системи от вярвания. Това я прави желано занимание за духовните бунтари. Други фактори, които засилват влиянието и сред младите хора, са често срещаните източници на вдъхновение, които обхващат области като научната фантастика, научни теории, традиционна церемониална магия, неошаманизъм, източна философия и индивидуални експерименти. Много често в своите дневници вещерите и вещерките чертаят схеми на направа на олтар и положението на тялото при извършване на магията спрямо посоките на света. За целта те чертаят информация от вече преведената на български език книга на Питър Карол «Въведение в хаос магията». Уика. Уика е съвременно неопаганистично, новоезическо, религиозно движение, чието духовни корени се откриват в най-древното отдаване на почит към природата. За духовните бунтари той е индивидуален способ за живот в хармония с природата и подпомага съсредоточаването на енергията, намираща се вътре в човека. По своята същност Уика не е еднородна система, а синтез от езическите мистични традиции на древните Египет и Елада, келтската и тракийската духовност, кабала, индианския шаманизъм и африканската водомагия. Ето защо той възприема боговете на горе посочените религии като неразделна част от божественото таинство. 8 са основните празници на Уика, които се почитат от духовните бунтари в България. Всеки от тях започва от залез слънце и продължава до залез слънце на следващия ден.
Четири от тях се наричат слънчеви, защото са свързани с положението на слънцето спрямо земята, зимно и лятно слънцестоене, пролетно и есенно равноденствие. Останалите четири имат келтски произход. Имболк, 2 февруари, Белтейн, на вечеря на май, Лунаса или Ламас, празник на хляба, и Соуин или Хелуин, Вси светии. Немалка част от поклонниците на Уика и Уичкрафт, духовните бунтари в България, са обсебени от идеята за смъртта, затова имат по-специално отношение към така наречените хтонични култове. Бележка под линия, хтонични богове са тези, които обитават подземния свят като Хадес, Персефона, Хеката, Трофони, Ериниите и други. Някои други богове, които се причисляват към олимпийските, могат да бъдат наречени и хтонични заради характеристиките на култовете си. Такива са Посейдон, Дионис, Деметра, Хефест, Артемида, Афродита. Богинята майка в различните ипостаси също е хтонично божество. Кибела и дайската майка Гея, Рея, Ма. Край на бележката под линия. Жертвоприношението на хтоничните богове се характеризира с олтар на нивото на земята или вкопана в земята жертвена яма. Съществува обредно изискване кръвта на жертвата да попие в земята. Жертвените животни, безкръвните жертви и другите дарове се изгарят изцяло и никакви части от тях не се ядат, нито се използват от хората, принесли жертвата. Предметите обикновено се начупват при принасянето им в дар. Използването на психоактивни вещества също е характерно за тези култове. Според поклонниците на тези култове, хтоничните богове са по-близо до хората, отколкото небесните богове, затова с тях по-лесно влизат в контакт. Най-разпространеният хтоничен култ сред тинейджерите в България е култът към богинята Хеката, която има малоазийски, карийски произход, и първоначално е почитана като едно могъщо всеобхващащо божество, у което постепенно се налага хтоничната страна – богиня на мъртвите, с която общували магьосниците и вещиците. От края на 19-ти и началото на 20-ти век Хеката репрезентира богиня на Уика като старица, царица на нощта, богиня на новолунието, господарка на душите на мъртвите. Много често тинейджерите, поклонници на Хеката, издигат в култ смъртта, което е причина за няколко самоубийства сред българските духовни бунтари. Решението се обмисля във времето и никога не идва като спонтанна реакция. Доказателство за това е дневникът на едно 17-годишно момиче, самоубило се преди година, в който то споделя, цитирам: «Дайте нарицателно на онова чувство вътре в мен, онова, което ме спира да се самоубия, онова връщащо ме в ужасния свят. Егоизъм, толкова сме привързани към собственото си присъствие, всъщност ние нямаме нищо друго, че ни е страх да си улесним жалкото съществуване, като умрем преждевременно. Смешното е, че рано или късно всички ще умрем, само че тогава изборът няма да е наш. А и има вероятност да загубиш повече. Чудя се кога си достатъчно силен, за да изчезнеш. Може би е лесно да изчезнеш заради всичките N на брой причини. Може би е трудно да останеш въпреки всичко. Знам обаче, че все някой ден страхът изчезва и по-лесната алтернатива изглежда все по-примамлива. Ако бях религиозна и се молех, щях да се моля именно този ден да е по-скоро». Край на цитата. Много често начинът на самоубийството, избиран от поклонниците на хтоничните култове, е обесване. Странен и неразбираем остава този избор за близките на жертвата, но той си има своето духовно измерение. Обърнатата бесилка напомня за египетския кръст, който, обединявайки в себе си кръста като символ на живот и кръга като символ на вечността, символизира безсмъртието. Заради приликата му с бесилката, каквато тя била в древността, го наричат и кръст бесило. Вярата на тинейджерите в силата на този символ се гради върху представата, че именно така изглежда ключът, с който се отваря вратата на смъртта. Духовните бунтари и младежките субкултури в България. Духовни бунтари могат да бъдат забелязани в почти всички разпространени в страната ни младежки субкултури. Фешъни, готици, емота, флашмоби, пирсинги, син субкултурата, стрейт едж, фриран, хардлайни, графити, хейтери, аниме фендъм, скинхедс, панкари, скейтери, метали, рапари. Но най-привлекателната от всички тях за този тип духовност е готикът. Типичните места, на които може да се срещнат готици духовни бунтари в София, са Попа, аптека, паметника, градинката на НДК, паркът Заимов, Южният парк и паркът на Военната академия. Голяма част от тези младежи са ученици в елитни училища.
Призрачният им и мрачен вид произлиза от начина на бунт, създаден от истинските готик представители на 20 век, които използвали мрачния си вид, за да протестират срещу добре изглеждащото, хигиенично, материалистично общество, с винаги повдигната брадичка, независимо от обстоятелствата. Някои биха казали, че това е траурен вид на отчаяно и умиращо общество, други, че това е повече отхвърляне на традиционните идеи за красота. Като цяло готик, възприятието на света не е свързано с нито една религиозна доктрина, но въпреки това духовността на нейните последователи е доста разнообразна, като най-разпространена е неопаганистичната, свързана с уика и уичкрафта. Широко застъпени са окултни практики, от примитивното използване на магически символи като елементи от облеклото до посвещаването на живота в изучаването и практикуването на различни магически ритуали. Една от най-интересните подкатегории на готик движението е вампирският стил, чрез който също се илюстрира печал, скръб, отчаяние и смърт. Вампирският готик стил се характеризира с черни сенки за очи и болезнено бледа бяла кожа. Бунтарите, последователи на този стил, изповядват тезата, че човешкото съществуване е без определено значение или цел. По-притеснителното в случая е, че в България вече съществуват затворени групи, определящи се като вампирски ордени. Пример за такива са Таламаска и Кървава луна. Орденът Таламаска има собствен сайт, според който същият води началото си от 758 година, когато е учреден в Лондон, Амстердам и Рим. От момента на своето основаване Таламаска се занимава с наблюдението на хора с необикновени способности – вещери, магьосници, медиуми, ясновидци и пророци. Днес членовете на Таламаска в България водят записки за различните паранормални явления и свръхестествените същества, хранещи се с човешка кръв. Но до архива на ордена се допускат само негови пълноправни членове. Затова и тази информация трудно се подава на проверка и не е възможно да се удостовери нейната истинност. Голяма част от духовните бунтари в България, които са последователи на тази субкултура, приемат Мерилин Менсън за своя икона, макар същият да не е представител на готика. Бележка под линия. Мерилин Менсън, роден с името Брайан Уорнър на 5 януари 69 година, е американски музикант и лидер на групата Мерилин Менсън. Известен е с предизвикателните си гневни и богохулни текстове, държание и визия. Заради тях често е бил обект на ожесточени спорове и дискусии, особено в края на 90-те години на 20 век. Край на бележката под линия. Това не е истинското име на певеца, а псевдоним, който идва от съчетаване на имената на Мерилин Монро и Чарлз Менсън. Менсън казва, че е избрал този псевдоним, за да събере две противоположности в едно. Една от най-обичаните актриси и един от най-мразените серийни убийци на 60-те. Доброто и злото, образуващи цяло. Този екзистенциален подход се харесва на съвременните младежи, защото повечето от тях изповядват максимата «доброто и лошото са едно и също в различна степен». Отдадени на тази максима, голяма част от тях споделят, че песните и личността на Менсън коренно променя живота им, стигайки до там, че определят тази промяна като обсебеност от него. По думите на едно 13-годишно момиче, Мерилин Менсън е нейният живот, цитирам: «Ако не бях го слушала да съм умряла или говоря пряко с него, това май подсказва цялата ми обсебеност. Смених религията си, отказах се от християнството, беше вълшебно. И ето ме мен, пораснала с нови идеали и коренно различен ум». Край на цитата. В този специфичен период на израстване, музикалните предпочитания на духовните бунтари стават причина да подражават на Менсън в грима и начина на обличане. А обсебеността на младите от него е причина да му подражават и на ексцентричното поведение на сцена, като самонараняване на ръцете и тялото. Този тип поведение обаче е характерен за голяма част от тийнейджерите и причините за него не се свеждат единствено до модел на подражание. Първите опити започват малко преди навлизането в пубертета и продължават през първите 1-2 години. Последните проучвания показват, че този вид поведение е присъщо както на момичета, така и на момчета. Направените интервюта с младежи извеждат ниската самооценка, пренебрегване в детството, социална изолация и живот в нестабилна семейна среда като основни фактори за подобно поведение. Потопени в ежедневните грижи и тревоги за осигуряване на насъщния, голяма част от родителите не забелязват появяващата се тревожност в техните деца. Когато младият човек заяви на своите родители духовните си тързания и търсения, немалка част от татковците и майките се опитват да доктринират своето дете съобразно собствените си религиозни убеждения.
без да отчитат факта, че пред него стои един от духовните бунтари на новата епоха. Това прави невъзможно налагането под каквато и да е форма на религиозни убеждения, защото за голяма част от търсещите млади хора възгледът за съществуването на Бог и проистичащите от това нравствени закони е несъстоятелен. За тях авторитетът Бог не съществува, а човекът съдържа божеството в себе си. Несъгласието на родителите да приемат подобен възглед кара младия човек да се затвори в себе си и сам да търси отговори на въпросите, които го вълнуват. Това става причина да търси контакти с по-възрастни от него, които споделят неговите настроения. В такива случаи тийнейджерът обикновено попада под влияние на хора с специфична духовност, която може да се окаже опасна за неговото психично здраве. Окултните занимания на тези деца не са безобидни, независимо, че родителите им са склонни да ги омалуважават. Като се прибави и фактът, че комуникацията при Witchcraft-а и Wicca в повечето случаи се извършва в интернет форуми, до които родителите трудно биха имали достъп, опасността за техните деца се увеличава. При тийнейджери, занимаващи се с неопаганизъм и вещерство, тревожността, отчуждеността и депресията могат да се засилят и да се стигне дори до самоубийства, което се наблюдава през последните години. За недостатъците на съвременната младеж се говори още от античността. Живеем в разложено време. Младите не уважават родителите си. Те са груби и нетърпеливи. Постоянно обикалят кръчмите и нямат никакъв самоконтрол. Гласи един текст на Плоча в Египет, написан преди 6000 години. Не виждам надежда за бъдещето на народа ни, ако то зависи от днешната разюздана младеж, тъй като всички младежи са неописуемо безразсъдни. Така е мислял пък Сократ. В общи линии въпросите на къде е тръгнал този свят и какво се случва с децата не слизат от дневен ред в хода на историята. Може би за всяко поколение те са валидни по различен начин, но с днешното като че ли ситуацията е особена. Децата наистина са станали други в резултат от новия начин на работа с информацията. Подобно на преформатирането в мисленето и културата, което настъпва с появата на книгопечатането през Възраждането, днес се извършва нов тип форматиране на мисленето. Масовото разпространение на печатните книги променя света и създава хора с книжовно съзнание. Такива сме всички от средното поколение. Днес вече има друг начин за опаковане на информацията – цифровият. И изглежда, че се оформя нов тип мислене, което някои психолози наричат клипово. Чуйте повече за това в интервюто с Марина Битянова, публикувано в списание Свет, брой 5 от 2017 година. Излишната дума трябва. Разговор с Марина Битянова. Наистина ли днешните деца са други или ние, възрастните, си намерихме нов повод за мърморене? Такива процеси наблюдаваме от хилядолетия. Накъде е тръгнал този свят? Какво се случва с тези деца? Станали са други, неуправляеми? Парадоксалното в днешната ситуация е, че децата действително са други. Живеем в епоха на смяна на форматите на културата и мисленето. За последно подобна смяна се е наблюдавала през 16 век в началото на Възраждането с откриването на книгопечатането. Тогава, на фона на развитието на науката и появата на аналитичното книжното съзнание, се оформихме ние, новият тип хора. С появата на масовата книга започнахме да говорим и мислим книжно, което промени и нас, и нашия свят. Ние с вас сме хора от 16 век. Днес вече има друг начин за опаковане на информацията. Цифров. Съзнанието се променя като последица от появата на информационната култура и се превръща в клипово. Само по себе си понятието не е нито лошо, нито добро. То е констатация. В него насила внасят негативен смисъл, а клиповото съзнание е само друг тип опаковка на информацията в главите ни. В нашите глави, на хората с висше образование от 20 век, информацията е опакована в логически вериги. Колкото сме по-образовани, толкова по-дълги и сложни са тези вериги. След като построим определена последователност, ние формираме отношение към нея. Ценностна ли е тя или не? Ние притежаваме отделно образно възприятие, у едни има образ, у други няма. Клиповият тип мислене означава, че в мозъка живеят цялостни обекти, в които са свързани образ, мисъл и ценност. В
съзнанието на такъв човек се пази много кратка понятийна справка за предмета или явлението. На едно място е зафиксиран зрителен образ, но там са вградени и емоции, и отношения. Тоест, у нас всичко е опаковано отделно, а у съвременния човек всичко е заедно. Ние имахме дълги вериги, а те имат цялостно опаковани обекти. Да, нашите мисли бяха вериги, именно защото бяха дълги. Ние можехме да четем Война и мир и да я задържим в главата си, обаче тях четенето на романа ги затруднява, но не защото са по-глупави. Просто това не е техният начин на познание. Те се нуждаят от кратки, съдържащи пълната информация текстове, но пък за нас точно това е трудно за разбиране. Създаваме учебници, несъответстващи на техния начин на възприемане на света, затова те ги отхвърлят. Тоест, Война и мир трябва да бъде изхвърлена или забравена, или трябва да бъде сбита, опакована в отделни кратки блокове. Ако искаме да им предадем тези емоции и знания, трябва да сбием Война и мир. Обаче аз съм напълно убедена, че в близко бъдеще много от тях ще препрочитат тази книга, както и много от нас препрочитат книги от детството си, но вече в съзнателна възраст. Нима с възрастта ще се измени съзнанието им? Да, те ще бъдат способни да го направят. Сега са млади, все още се учат. Необходимо е да съзреят, да си построят един вид големи конгломерати, в които да се помести Война и мир. Като начало да могат да възприемат книгата в цялост, да могат още сега да извадят оттам образ и смисъл, който ще остане от тях и след училище. Възможно е той да ги накара да се върнат към романа в последствие. Нима клиповият тип мислене е признак за незрялост на възприятието? Не. Просто по-късно те ще могат да възприемат Война и мир като голям клип. На практика това също е хипотеза, защото все още не знаем какви ще станат те, когато пораснат. Но аз съм оптимист и вярвам, че всичко ще е наред. Война и мир ще бъде с тях, но опакована по друг начин. За сега е просто необходимо да опаковаме информацията в неголеми формати, да разделяме такива произведения на части. Ето картинка, ето идея, ето отношения. И да се опитваме да им го предадем в такава форма. В клиповото мислене се обединяват ценности и образ, затова съвременните деца в значително по-голяма степен са цялостни хора. Има надежда, че в съзнанието на най-добрите от тях нравствеността ще се срасне с логиката. За сега това са само мои оптимистични фантазии. Негативната черта на клиповото съзнание се крие във факта, че в него могат да се сраснат най-различни неща. Например, може логичната ценност и съдържанието да не се свържат до край и ако не е налице критичност, то децата даже няма да обърнат внимание. Затова е много важно да развиваме критичност от тях. Но тя може да се развива само върху текст, който съдържа грешки или допуска известна волност. В него трябва да има нещо изкривено, за да бъде забелязано. А училището е свикнало да работи с стерилни текстове. За каква критичност може да става дума при стерилен текст? Децата се плъзгат по него, не вникват, не го се отнасят към себе си. Защо не наложим строгост при използването на компютрите и да продължим да ги възпитаваме и отглеждаме в понятен за нас режим? Да нали системата, в която ние учихме, е проверена, тя работи, дава определен резултат, хора с добра памет, разностранно развити личности. Образованието обслужва живота. То даже не е длъжно да подготвя за живота. Според мен е голяма грешка да твърдим, че училището подготвя за живота. То трябва да внедрява детето в живота тук и сега. Ние можем да им вземем телефоните, да ги заключим в красиви клетки и да започнем да им говорим неща, които нямат нищо общо с тяхната действителност. Но психиката на тези деца по рождение е устроена по друг начин. Тя няма да го приеме. Те ще дочакат края на това образование в кавички и ще отидат да живеят някъде другаде. Тяхното истинско образование ще се случва там, където отидат. Ние им казваме трябва, а те ни отговарят защо. Освен клиповото съзнание, какво още е характерно за мисленето на новото поколение? Кое е необичайно за нас? При тях синтезът доминира над аналитичността. За тях е важно да обединяват всичко в едно цяло. Те възприемат информацията синтетично. За нас е необичайно. Ние по принцип сме аналитици. Ние всичко разлагаме на съставни части. Във всеки училищен предмет всичко се разлага до най-дребните частици. На децата казват, това се състои от това, онова и трето и четвърто, но за тях разлагането е противоестествено.
Ако след това не се извърши обратно събиране в цялото, ако не им се обясни как се прилага на практика, те отхвърлят тази информация, не я възприемат. Впрочем, ето ви още едно глобално отличие между тях и нас. Тяхното отношение към понятията «трябва» и «защо». Не мога точно да кажа кога настъпи промяната, но само преди 20 години думата «трябва» и всичко, което стои зад нея, обладаваше мощна мотивационна сила. Детето можеше и да не иска нещо, но с помощта на тази дума беше лесно да го принудим. Преди 40 години, ако някой възрастен ми кажеше «Марина, трябва», аз отговарях «Щом трябва, значи трябва», без дори да се задълбочавам защо. Тогава бих могла да отговоря «Щом ви трябва, направете си го вие», но това би бил бунт. Днес все по-често се сблъскваме с ситуации, когато казваме на детето «трябва», а то ни гледа заинтересовано, спокойно, уважително, без капчица протест и пита «Защо?». За тях «трябва» изгуби своята мотивираща сила. Докато не им обясним защо, те не включват своя вътрешен волеви механизъм. Нима родителите пропуснаха нещо важно? Не, средата се промени. Светът стана прагматичен, именно в посока на достигане на целите. Днес всяко действие трябва да има цел и да води до резултат. И не е свидетелство за понижаване на авторитета на възрастния? Не. Децата дори прекалено ни уважават, просто всеки път искрено се опитват да разберат защо. Ако им обясним защо, те ще кажат «да, ясно» и ще го направят. Даже няма да търсят личната изгода. За тях е важно да разберат значимостта на действието. Смятам, че това също е следствие от цифровата култура. Там всичко е построено целенасочено и логично. Този прагматизъм е характерен за съвременната култура и то съвсем не е в примитивен смисъл – удовлетворение на своите потребности, а в широк – като целенасоченост. Сега за децата – нормата не се състои в това, че умните възрастни им казват как трябва и те го правят. За тях е нормално да го направят, когато разберат смисъла му. Дори на най-малките деца е необходимо да се обяснява предназначението на всяка една норма. Защо сме решили, че това е правилно, достойно, добро? Защо е прието именно така, а не иначе? Но ние възрастните абсолютно не сме готови да говорим по тези въпроси. Или се ядосваме и вместо обяснения правим прогнози какво ще стане, ако детето не направи нещо, или го заплашваме, или се разстройваме и започваме да отправяме заклинания от типа на «Когато порасне ще разбереш, ти не ме уважаваш, защо спориш?». Не, те не спорят и ни уважават и не искат да ни изкарат извън нерви и не тропат с крак. Те действително искат да разберат защо. Възрастта не е повод за уважение. Много възрастни, особено учители, се жалват, че днешните деца гледат на тях не отдолу нагоре и даже не като на равни, а отгоре надолу. Ситуацията е необичайна и те не знаят как да постъпят и как да продължат да работят с тези деца. Децата се измъкват от натиска, именно защото възрастните се опитват да ги притискат. От своя страна, възрастните приемат изплъзването като неуважение. Ти не ме слушаш, значи не ме уважаваш. Сблъсквали сме се с този постулат още в детската градина. Абсолютна несправедливост към децата. Той прави всичко на пук. Ето ви още една формулировка. Удивително е, когато така се говори за 3-годишно дете и следват обяснения колко е разглезено, злобно или капризно. Когато става дума за училище, може ли това неуважение да е естествена реакция на детето, че тук му е скучно и училището не е неговият формат? Защо тогава то да се обръща с огромно уважение към възрастните? Ето ви още едно важно нещо, което ни помага да разберем съвременните деца. Колкото по-висш е интелектът, толкова по-малко безусловно приема другия от статусна гледна точка. Той трябва да има повод да го уважава. Хората с висок интелект са склонни към равноправие. Те по презумпция смятат всички за равни и за да уважават някого, т.е. да го възприемат като заслужаващ особено отношение, този човек трябва да притежава някакви специални качества. Ако аз разбирам, че сте умен, специалист в някоя област, експерт, аз разбирам и защо да ви уважавам. Даже децата с висок интелект очакват, че ще направим нещо такова. Самият факт, че някой е възрастен, не ги кара да изпитват уважение към него. За съвременните деца възрастта не е повод за особено отношение, именно защото повечето от тях са с ниво на интелект по-високо от средното. Спомнете си нашето детство. Надарените деца винаги са ни се стрували странни.
За тях казваха, че не признават авторитети, но понеже днес те стават все повече, то това непризнаване се смята за нормално. Тези деца притежават значително повече достоинство. Какви трябва да бъдат жизнените ориентири на съвременните деца? Ние имахме стройна логическа верига, добри оценки, институт, добра работа, успешен живот, която не предизвикваше никакви съмнения. Но днес тази стройна система се разбива на пух и прах. Например, за някой добрата работа съвсем не означава успешен живот. За тях успехът е живот в индийския щат Гоа и дистанционна работа, която им носи удовлетворение. Да, те вече имат съвършено различни ценности. За вашето дете, например, може да бъде желана цел всяка година да сменя работното си място и то в различни сфери. Всичко се промени и децата разбраха, че ние най-безсрамно лъжем, когато твърдим, че връзката добри оценки, институт, работа, щастие е закономерна. Безсмислено ли е вече да ги заплашваме, че ако не завършат висше образование, ще станат чистачи? Да, разбира се. Аз смятам, че това е прекрасно, защото вече можем да възпитаваме, опирайки се на достоинството и уважението, а не на послушанието и на принудата. Като родители ние имаме просто потресаващ шанс. В тези деца аз виждам значително повече собствено достоинство, отколкото у нас самите, и то не е възпитано от нас, то им идва отвътре. Лично аз много ги харесвам. Единственото, което ме огорчава, е, че престанаха да се бунтуват. Помня как се бунтуваха младежите в началото на 90-те и колко интересно ми беше с тях. Но с тези е интересно по различен начин. Защо се случи така? Може би те не са разрушители, а съзидатели? Казват, че това поколение, поколението на милениума, е по-малко ориентирано към конкуренцията и социалните постижения и повече към самореализацията и нейното осмислене. Но проблемът е, че ако ние не им дадем различни културни образци на самореализация, то всичко може да се превърне в нещо достатъчно примитивно. Според мен, образованието трябва да им даде способности, компетенции и разнообразни образци за реализация, защото именно това ги интересува. Според мен, пред родителите, които днес са по на 30-40 години, стои неразрешима задача. Каква насока биха могли да дадат на своето дете от 21 век те, които са все още в 16 век? Струва ми се, че за нашите родители беше по-лесно и удобно. Пред всеки от нас имаше морковче, елитен вуз, а днес тази ценност е доста съмнителна. Не съм против да се разговаря с детето за добър университет, но ми се струва, че трябва да се говори за него не като за гаранция за добра работа и щастлив живот, а за това какво дава той днес. Университетът не дава професия, но развива способности да се решават задачи. Детето прекрасно разбира, че добър образователен резултат от университета ще е неговото мислене, което или се формира по време на следването, или не се формира никога. Затова е нужно да се използват всички възможности, които университетът предлага. Как да се избере научен ръководител? Как да се подредят приоритетите? Как да се търси работа? Как да се подготви лична презентация? Отново все същият съвременен въпрос. Защо? Защо да се учи в университет? За да се даде още малко време за развитие и формиране на онези компетенции, които ще се превърнат в капитал. Умението да се мисли е капитал, формиран от висшето образование, което вече не дава професия. Всички поколения родители искат едно за своите деца – да бъдат щастливи. Само че понятието за щастие у всяко едно от тях е различно. Как да постъпя аз днес? Какво да предам на детето си? Във всички времена за детето щастие е чувството, че е обичано, усещането за здрава опора, свобода, липса на страх и способност да мисли широко. Тук задачата на родителите не е инструментална. Те са длъжни да помогнат за развитието на чувство за собствено достоинство, на усещане за свобода и защита едновременно. Научете ги да вършат 10 неща едновременно. Какво още е различното при тези деца, освен прагматизмът и желанието във всичко да намират целесъобразност? Те чувстват пространството по различен начин. За сега не зная доколко това е опасно, но те много добре разбират, че целият свят е в джоба им, за тях няма граници, те лесно преминават от реалността в виртуалността и обратно. Всичко това ги прави други хора, различни от нас. Тяхното мислене е по-гъвкаво, защото светът ги принуждава да вършат по много неща едновременно. Нужно е много бързо превключване, вникване във всеки проект. Те мислят много бързо и затова не винаги продуктивно. На какво можем да научим тези деца?
Как да им помогнем да станат по-продуктивни? В условията на много задачи и на бързата смяна на видовете дейност, на тайм-менеджмент, съсредоточаване и умение за концентрация. Тоест да не им говорим, че това е лошо и да не ги принуждаваме да изпълняват задачите си една след друга. Първо си допиши упражнението, а след това се занимавай с телефона. Според мен при тях това вече е демоде. Просто трябва да ги учим да успяват да изпълняват всичките си задачи по най-ефективния начин. Да им обясним, че няма нищо лошо, ако по време на домашното се отвличат с телефона, но е важно да могат да се върнат отново на мястото, докъдето са стигнали. Трябва да ги обучаваме на организация на дейността им в новите условия на решаване на много задачи едновременно. Но ние самите не го умеем. Действително не го умеем. Именно за това са необходими професионални педагози, родителите не биха се справили сами. Аз приветствам факта, че в образованието дойдоха много хора от бизнеса, бизнес-консултирането и бизнес-тренингите. В бизнеса никой не смята, че справянето с много задачи наведнъж е нещо лошо. Там ще измислят как действително да ги решат по най-добрия и ефективен начин. Те учат децата на тайм-менеджмент, а учителят изисква – не, докато не си решиш задачата, не смей да мислиш за нищо друго. За учителя е важна последователността, докато за бизнесмена тя отдавна не е важна. Те помагат на децата с технологиите, които вече работят в бизнеса и които е задължително да навлязат и в училище. Научете ги да почиват. В какво още тези деца се нуждаят от помощ? Понеже те се занимават с много неща едновременно и бързо превключват от една задача на друга, трябва да ги учим да си почиват. Понякога те прекаляват с експлоатацията на мозъка си. Замислих се по този въпрос, когато един от приятелите на дъщеря ми се забърка с наркотици. Познавах момчето и бях сигурна, че е добро дете. Започнах да търся причините за неприятностите му. Оказа се, че е искал да бъде активен по няколко дни и да успее навсякъде. Започнал да взема стимуланти и резултатът се оказа плачевен. Затова е задължително да ги учим да си почиват и да се отпускат. Как? Да им създаваме навици и инструменти. Например, в японските училища е задължителен курсът по медитация. При тях не сработва ли естественият механизъм, който казва «Стоп, мозъкът е уморен, иска почивка». До 10-12 години – да, но след това – не. А при силна мотивация този механизъм въобще престава да работи. Според мен това, за което говорите, се проявява и у възрастните. Много от нас също работят на няколко места и забравят да почиват. Престанахме да възприемаме големи текстове, оплакваме се от лоша памет и липса на концентрация. Да, това е глобален процес. Аз успях да се приспособя към новата ситуация, за разлика от много мои връстници, но също усещам, че не всичко запомням, защото обемът информация, който трябва да запомня, е много повече от нормалния. Но не си струва да се сравняваме с децата, защото при нас работата върху много задачи едновременно е заучена. Светът ни я предложи, когато вече бяхме пораснали, а те нямат избор. За тях тя вече е норма. Помня как преди 25 години моята майка реагираше с ужас по повод дъщеря ми. Боже мой, тя е на 2 години, а вече пуска телевизора. За нея беше чудо, защото тя въобще не можеше да разбере кое копче за какво е. По същия начин днес наблюдавам как моите едногодишни племенници успешно боравят с телефона. Наскоро срещнах семейство с бебе на около 7 месеца. Родителите му показваха снимки от таблета. Седях и мислех, че тук нещо не е както трябва, но виждах как това бебе сканира снимките с поглед. Нещо, което децата преди 25 години не умееха. Окончателно се убедих, че светът се променя. Тези днешни 4, 5, 6 месечни деца растат по друг начин. Те ще живеят в друг свят. Навярно се готвят за чипове, които ще им бъдат имплантирани. Няма нищо страшно, но нашата задача си остава същата. Да им помогнем да бъдат щастливи в новия свят, в който навлизат. Помогнете им да разберат какво означават близки отношения. Вече говорихме за слабите места при съвременните деца в рационален и когнитивен план, а има ли нещо в емоционалната, социалната и нравствената сфера, в които те се отпускат, защото са нови и различни? Да, разбира се. В социален план, за сега това е само моя хипотеза като социален психолог, те са загубили границите на близост. Понеже имат много виртуални приятели, при тях липсва разбирането на критериите за интимност по отношение на човека, когото наричат приятел. Те имат много контакти, зад които изчезват близостта и откритостта един към друг.
Другият вариант е, когато те са открити с всички, смятат всички за приятели или емоционално не достигат до истинските приятелски отношения. Според мен единствената помощ е родителите сами да са близки с децата си, да им предават своя опит, да демонстрират какво е истинска близост, а не само да живеят под един покрив. И да показват личен пример как изглеждат отношенията с приятелите. Ето нашите близки приятели, те ни гостуват през седмица, заедно почиваме, седим около огъня, пеем песни, свирим на китара, помагаме си. Да, така се отнасяме към тях. Те са ни скъпи. Нека детето вижда нашата близост, вижда как защитаваме приятелите си, как им се доверяваме. Хубаво е да поощряваме техните добри отношения с връстниците, да им помагаме да ги виждат в дълбочина. Заради множеството контакти в социалните мрежи, те са леко изгубени. Още една разлика между тях и нас. Те са много по-малко индивидуалисти от нас, защото по-лесно формират около себе си социална общност. Това си е само тяхно умение, не да се включват в общност, а да я създават, да намират своите, да се свързват с тях. Но това е виртуално общество. Няма значение. Важното е, че имат възможност да намерят своите, но в действителност губят реалната близост. Обяснете кое е добро и кое е зло. Съвременните деца имат ли проблеми с нравствените понятия? Да, наблюдаваме сериозни промени по отношение на ценностите. Ето, расте дете в добро семейство. До училище то се намира в един вид ценностна оранжерия. У нас е така, у нас така е прието, у нас е хубаво. Ако случайно детето се сблъска с нещо лошо, то веднага се връща обратно в оранжерията, повече не му се позволява да общува с лошите. За известен период от време то живее в тази ценностна оранжерия и това е хубаво. Но идва време за училище и детето се убеждава, че всички живеят по свой начин. В семейството му е говорено, че хората са различни, обяснява ли са кое е добро и кое е лошо. В тийнейджърска възраст порасналото според него дете вече се опитва да повишава тон на родителите си. Вие живеете неправилно, никога няма да живея като вас. По принцип това е бунт срещу нормата. Доброто и умно семейство не спори, а отвръща спокойно. Разбира се, ние те обичаме, ти си се бунтувай, а ние ще почакаме. Разумната майка разширява границите, но в един момент застава на вратата и казва: няма да те пусна. Младежът отстъпва, убеден, че действително не трябва да прави това, което му забраняват. След като порасне, той изведнъж разбира, че иска да построи своето семейство по модела на родителското. Той вече има свой опит, опит в отношенията с чуждия такъв, опит в бунта и вече е сигурен, че в собственото си семейство се чувства добре. През 90-те и в началото на новия век израснаха твърде много деца, които по ред причини нямаха всичко това. Защото родителите или от страх, или от липса на разбирателство, или от липса на време не им изградиха такъв ценностен свят. Но тийнейджерите винаги са правили така. Психолозите твърдят, че игрите със смъртта и екстремалните увлечения при съвременните деца са прекалено популярни. Може би защото те са подменили своя протест с някакви прости неща. Няма да нося тази шапка. И това им било достатъчно за доказването на собствения аз. По принцип, много родители престанаха да възпитават децата си в най-простия смисъл на думата. Престанаха да обясняват кое е добро и кое е зло. Мислех, че това е съзнателно желание на нашето поколение родители да дадем на децата си максимум свобода. Смятам, че някои от нас съзнателно позволиха, но други толкова много работеха, че просто нямаха време за децата си. Затова и сега пораснаха деца, които нямат опит в нормалното ценностно израстване. На мен лично не ми е ясно как те ще изграждат своите ценности. Не мисля, че ще се превърнат в безнравствени личности, но очевидно, че тяхното запознанство с ценностите и изграждането на собствена система ще се случва по друг начин. Как? Не зная. Как ще възпитават собствените си деца, нямайки опит от своето детство? Намираме се в съвършено нова ситуация. Може би ролята на образованието е точно в това – да помогне на децата да открият за себе си този нов ценностен свят. По принцип, литературата като учебен предмет не трябва ли да се занимава точно с това? Само че ценностите не търпят назиданията, те се нуждаят от съпреживяване и съчувствие. Ценностите винаги са отношение. Затова не е достатъчно да обясним какво чувства тук Пиер, а какво Наташа. Прекомерната назидателност при наличие на вътрешна пустота у детето по никакъв начин не може да е конструктивна.
Нужно е да търсим други форми. Аз харесвам така наречената социална практика. В Германия посетих елитно училище. Тези сити благополучни германски ученици в горния курс имат три задължителни социални практики. Първата година да работят в детски градини, втората в страшни места, хосписи, домове за деца с увреждания и така нататък. През третата година вече сами избират мястото си за практика, след като са се обосновали защо. Това какво им дава? Детето трябва да се включи в дейност, която е ценностна по същество. В тези заведения те нямат друга цел, освен да помагат. Това е среща със себе си и честен отговор на въпроса какво правя тук. Как реагирам на това, което виждам? Какво изпитвам, когато се грижа за човек в вегетативно състояние? От тях никой не изисква резултат. Там няма съревнование, основният въпрос е как ти се отнасяш към всичко наоколо. Естествено, възрастните много разговарят с тях. Затова приветствам всякаква вид доброволчески детски движения. Разбира се, с участието на умни възрастни. Според мен това е една от най-мощните форми за ценностно развитие в училище. И аз поддържам, но не ми харесва идеята да бъдат въведени доброволчески книжки и да се повишават оценките от зрелостните изпити за участие в благотворителни инициативи. Това е протестантска култура и аз също не съм сигурна как ще я пренесем в Русия. За Европа е нормално. Вършиш добри дела и получаваш добра оценка. Изгодно е да си добър. Това е позиция на протестантската етика, която за православната култура не е съвсем обичайна. При нас е въпрос на убеждения и вяра. Да бъдеш добър, естествено ли е или изгодно? За православните в по-голяма степен е естествено. Може би за това добрите са толкова малко. Има ли още особености, които трябва да имаме предвид? Тези деца имат ли други особености, за които ние родителите трябва да знаем? Имат, разбира се, дребни, но интересни отличителни характеристики. Например, расте броят на левичарите. Но не защото престанахме да ги принуждаваме да работят с дясната ръка. Не, просто се раждат повече левичари. Левичарят е по-миролюбив, по-емоционален, склонен е към сътрудничество. Десничарите са по-агресивни в широкия смисъл на думата и по-конкурентно способни. Истинските левичари, тези, които не са били принуждавани да станат десничари, по принцип са по-миролюбиви. А тези, които са били научени? Извинете, но те са нещастни. Защо? Защото не са им позволили да се развиват естествено. За съжаление, ние престанахме да ги принуждаваме да си служат с дясната ръка едва в 20 век. Добре ли е това за тях? Прекрасно е. Престанахме да се опитваме да ги пречупим. Признахме, че те са прави. Благодарение на това климатът в света започна да се променя, защото естественият левичар има своя представа за света. А сега, освен всичко друго, започнаха и да се раждат повече левичари. Днес на планетата всеки седми е левичар, а преди беше всеки десети. Левичарите възприемат информацията по друг начин. Ние не ги принуждаваме да сменят ръцете си, но те продължават да не мислят в логическа верига, а в цялостни схеми. Те трябва веднага да разберат цялата рамка, за да могат след това да си изяснят връзките. Ако им подаваме информацията на фрагменти, те не могат да я задържат. На тях са им нужни зрителни модели, стрелки, картинки. Какво още? Сред подрастващите има много сови. Те не са станали такива принудително, просто за тях това е по-органичен физиологичен ритъм и нощта при тях е период на изключителна активност на мозъка. Раждат се все повече деца с вечерна или нощна активност. Но на практика се получава, че времето на най-висока продуктивност те отдават на социалните мрежи и комиксите, а ние ги учим тогава, когато те фактически спят. Възможно е дори това да е причината за тяхното послушание в училище. Те просто не са се събудили. Вече се провеждат експерименти за вечерно обучение на ученици в последните класове. Резултатите са добри, но пък е трудно за учителите. Децата спят до обяд, в 4 часа отиват на училище и до 11 часа са в отлична кондиция. Лягат си към 1 часа и стават отново на обяд. Все пак съвременният свят без граници може да им предложи много. Например, да търгуват на борсата в Токио, където вече е ден, а при нас е все още нощ. Разбира се, много индийци работят в Америка като програмисти. Все пак, каква е причината за тези изменения? Левичари, сови? Все още никой не може да каже. Ние просто отчитаме факта, че те стават все повече. Важно е да намерим причината, но аз имам по-конструктивно предложение. Щом те стават все повече, то нека мислим как да им помогнем да бъдат щастливи.
Много родители се питат дали да бъдат строги или либерални във възпитанието на децата си, четат книги, сблъскват в главата си напълно противоположни теории, пробват различни методи, постоянно са в тревога дали не бъркат. Всъщност, нужни ли са ни теории? За да намерим верния тон, не са ли достатъчни внимателното вслушване в потребностите на нашето дете, доверието и връзката с него? Как да разберем правилно детето? Как да поставим здравословни граници? Как да отказваме? Как да спорим? За всичко това говори Виктория Райхер в статия, публикувана в списание Свет, брой 7 от 2017 година. Не убивай, не кради, не ходи бос. Как и кога да казваме не на детето си? От Виктория Райхер. Наскоро разговарях с една позната за това, в кои случаи следва да кажем на детето си не. Мнението ѝ ме озадачи и ме накара да се замисля за проблема в по-голяма дълбочина. Как решаваме дали да отстъпим или да сме твърди пред детето си? Какво ни кара да отказваме на повторни молби или, напротив, да се хвърлим да утешаваме разстроената си рожба на всяка цена? Как да помогнем на въпросната рожба да се разстройва по-рядко, като същевременно защитаваме позицията си? Много родители се сблъскват с подобни въпроси. Най-често това се случва, докато децата им плачат в ухото. Мамо, може ли едно шоколадче? Не, сега не може. После. Кога после? След обяд. Но ние току-що закусихме. Не спори, казах не. Мамо, а сладолед? Не може. Защо? Вчера яде сладолед, престани вече. Ама аз искам днес. Вчера ядох ванилов, днес искам шоколадов. Мамо! Спри да се молиш, не мога да се показвам пред хора с теб. Постоянно хленчиш. Мамо, моля те, само едно малко шоколадче. Ето това, мъничко. Не. Детето ридае, хвърля се на земята, рита и крещи. Въпросът за малкото шоколадче прераства в голям скандал. И родителят гневно пляска с ръце. Невъзможен си! Невъзможен! Млъкни веднага! Казах да млъкнеш, срам ме от теб, какво си позволяваш? Ти си невъзпитан, непоносим, престани моментално. Детето, казва моята събеседничка, трябва редовно да чува думата «не» за свое добро. Та нали хората и обстоятелствата не винаги ще му съдействат? Има много неща в живота, от които човек е принуден да се отказва ежедневно. Затова от ранна детска възраст е необходимо да разберем, че ограниченията и забраните са нещо нормално. Без такъв урок, порасналото дете ще живее доста трудно. Това безспорно е така. Човек, неспособен да се примири с неизпълнението поне на част от желанията си, е принуден да страда всяка секунда. Думата «не» е не просто често срещана, тя е навсякъде около нас. Крие се в сутрешния звън на будилника, защо трябва да ставам толкова рано, показва се от заглавията по вестниците, пониженото качество на живот в развитите градове застрашава безопасността на населението, намигва ни от всяко място в автобуса, което не сме успели да заемем, пак ли ще стоя прав през целия път, и от всяка пътна лента, в колко трябва да излезе човек, за да не попадне в задръстване. С думата «не» са напоени рафтовете в магазините, банковите разписки, прогнозите за времето, менютата в ресторантите, телевизионните програми. Различните хора реагират по различен начин на постоянно изникващите неприятни моменти, но всички в крайна сметка са принудени да се примирят с тях. И разбира се, ако всяко малко облаче, закрило слънцето, ни кара да се търкаляме по земята с писъци, би ни се наложило да прекараме целия си живот в истерия. Освен това, всеки родител се е замислял над това, доколко детето му ще е привлекателно за околните. Всички искаме хората да подкрепят, обичат и ценят порасналата ни рожба, а кой би искал да си има работа с човек, който не приема откази? Той ви казва, дай ми $100 на заем, вие отговаряте, извинявай, но не мога, а той ляга на земята и започва да се мята на всички страни. Или се обижда завинаги и си тръгва. Такъв човек не би могъл да има приятели. Никой не би искал да се занимава с него. Родителите, в стремежа си да предпазят детето от подобно бъдеще, се стараят да го научат от малко, че прищявките му не са единственото важно нещо в живота. Има и обективни обстоятелства, желания, характери, настроения и възможности на други хора. Посланието е просто и вярно. Обърни внимание на това, че не си сам на този свят. Остава основният въпрос – как да научим детето си да разбере? Та нали за родителя е по-важно не да спечели конкретния спор за шоколадчето,
а да превърне думата «не» в нормална, а не в екстремна част от възпитанието. Колкото по-често забранявам нещо на детето си, толкова по-добре ще осъзнае то, че забраната и отказът са също толкова нормални, колкото и съгласието. Така ще му бъде по-лесно да възприема отказите и забраните на учители, началници и така нататък. Това е едната родителска позиция. Ето другата. Колкото повече позволявам на детето си, колкото по-често му казвам «да», колкото по-малко го ограничавам, толкова повече се засища то. Кога да глезим децата, ако не докато са малки? Нека сега има всичко, за да порасне уверено и спокойно. Така за в бъдеще ще му бъде по-лесно да възприема трудностите. Разбира се, това са крайни позиции. И двете са проблематични. Когато на детето постоянно се отказва, то се превръща в скандалджия, който непрестанно спори за нещо, само за да го получи. Или обратното, в меланхолик, който не рискува да поиска нищо, защото е убеден, че нищо не му се полага. А родителите, които дават на детето си всичко и на всяка цена, в крайна сметка си имат работа с обаятелни тирани, неспособни да се вслушат в чуждите желания и да си поставят граници. Но и извън крайностите често не е ясно къде точно е добре да се поставят въпросните граници. В кои случаи не е родителска диктатура и в кои необходимост за детето? И как все пак да постигнем адекватна реакция в невръстното дете, на което са отказали нещо желано? Отговорът на този въпрос може да се раздели на две части. В кои случаи все пак си струва да откажем на детето си и как да се държим, след като вече сме го направили? В кои случаи следва да откажем на детето? Не вярвам във възпитанието като самоцел и в забраната заради самата забрана. Според мен възпитанието се случва в процеса на взаимодействие между детето и реалните събития и ситуации, а забраните имат смисъл само когато в тях има конкретни мотиви. Всяко родителско «не» трябва да е с причина. Конкретна, разбираема и такава, която самият родител би приел за валидна. Така не се прави, не е прието, още баба ми забраняваше това и най-вече, защото така съм казал, това не са причини. Те са размити, абстрактни и в повечето случаи не се основават на нищо друго, освен собственото ни желание да ощетим детето по начина, по който са ощетявали нас като малки. Това желание е разбираемо, но рядко довежда до добри резултати. В живота на детето има много ограничения, макар да не сме склонни да ги забелязваме. То не може да подрежда деня си само, не избира какво да закусва. Всеки знае трика какво ти се закусва, каша или корнфлекс, но не всеки се е замислял, че реален избор рядко е предоставен. Понякога не иска да ходи на детска градина, още по-малко да става рано заради нея. Някои мразят да си лягат вечерта, други не искат да спят сами в стаята или пък не им е приятно да живеят в едно помещение с още три деца. Никой не пита детето дали иска да му се родят братчета, времето навън и сезоните не се съветват с него, от него не зависи разводът на родителите му, нито пък това дали ще замине при баба си, както и нейният характер. Няма значение какво мисли за пътуването с кола или автобус, дали коланът му убива, не може да контролира факта, че му става лошо на път, нито количеството пясъчници около къщата, това кой си играе на площадката, принципите на учителките в детската градина, избора на училище. Да, някои от тези неща се планират като се вземат предвид детските интереси и потребности, но за детето тези теоретични интереси и потребности са далеч по-малко очевидни от конкретния враг – 3-годишния Жора, който току-що е отказал да му даде камиончето си за малко. Животът на детето е пълен с ограничения и в това няма нищо страшно. Така се формират хората. Но в момента, в който кажем, че на детето трябва да се отказва, за да се научи, че не винаги нещата стават както ги искаме, добре е да помним, че в живота му така или иначе много неща се случват не така, както ги е искало. То се учи да приема ограниченията в реалния живот всяка минута, всеки ден. И онова «не», което му казваме ние, е само малка част от цялата картина. Затова, ако няма причина да откажем, е добре да се съгласим. Опитът от възприемането на думата «да» е не по-малко, ако не и по-важен за развитието на човека. През нашето съгласие и готовност да съдействаме, детето се учи да обича. Получава усещане за подкрепа, разбиране и топлота.
Няма нужда от причина за съгласие. То е естествено и нормално. На него се строят човешките отношения. А за думата «не» е задължително да има основание. Иначе детето няма да разбере какво се случва, т.е. няма да извлече никаква поука. Та нали искаме да го научим на разбиране, а не просто на подчинение. Може да се разбере само това, което има смисъл, при това достъпен именно на онзи, когото искаме да научим на нещо. Да се върнем към ситуацията с шоколада. Какви могат да са причините, поради които детето няма да го получи? Нямам пари или имам, но са малко. Причината е безусловна и не подлежи на обсъждане. Няма да крадем шоколада. Имам пари, но ми трябват за друго. Зеленчуци за обяд, мляко за по-малкият ти брат, гривна за рождения ден на приятелка. Обяснението е малко скалъпено, защото изисква определена подредба на приоритети, но като цяло е оправдано. Медицински ограничения. Алергия към шоколад, болно гърло, стомашно разстройство, развалени зъби. Неприятно е за детското възприятие, но отново не подлежи на обсъждане. Изисква някакво съчувствие от страна на родителя, за това ще говорим допълнително. Неудобство за купувача. Магазинът е далеч, навън е горещо, мама няма сили да излезе навън, чантите й тежат, ако например става дума за диня, а не за шоколад, мама е заета с друго. Всичко това се вписва идеално в концепцията «Обърни внимание на това, че не си сам на този свят». Ограничения, свързани с здравия разум. Това ти е третият, осмият, 102-ят шоколад за днес. Аргументите «достатъчно», «колко още», «много ти е» не са разбираеми за детето. Те навяват усещане за небрежност от страна на родителя. Ако се объркаш, става страшно. Затова обясненията в подобни ситуации трябва да бъдат конкретни, точни и изчерпателни от гледна точка на детето, не на възрастния. И те като цяло се свеждат до гореспоменатите неща – здраве, пари, време, сили. Наказание за предишни провинения. Преди малко ме ритна, до довечера няма да получиш шоколад. Отново, логично и разумно, при условие, че детето разбира в какво се състои грехът му. Удари брат си, мъчеше котето, не си написа домашното, това са разбираеми и конкретни действия, след които логично следва наказание. А държа се зле, като цяло си чудовище, постоянно искаш нещо, след всичко, което получи, искаш още, това са неразбираеми и следователно безсмислени обяснения. Можем да използваме думата «не» в качеството и на наказание, но причината трябва да е също толкова конкретна, колкото е конкретно шоколадчето. Иначе се получава неравностойност. Детето се лишава от нещо материално заради нещо абстрактно и остава не с усещането, че е наказано справедливо и че не трябва да постъпва по определен начин, а с раздразнение. Не стига, че никой не ме разбира, но и шоколад не ми дават. Даже обикновената реплика от страна на майката «Не искам да ходя никъде в момента» е достатъчна причина да се откаже на детето. Но само ако майката наистина не иска да излиза, а не се опитва по този начин да накара детето си да научи думата «не». Всеки отказ е оправдан, ако причината е реална в очите на самия родител и несправедлив, ако целта му е възпитание. Децата усещат лъжата от километри и мигновено реагират на нея. Да вземем, например, недостига на пари. Това е желязна причина. Няма как да се заобиколи, при условие, че наистина няма пари. Може в портмонето да има дори повече от желаната сума, но в момента шоколадът не се вписва в бюджета. Да кажем, че на детето му трябват нови зимни ботуши или заплатата този месец е по-малка, а може и по принцип да не е голяма. Всичко се случва. Но ако семейството има пари и шоколадът няма по никакъв начин да се отрази на бюджета, отказът с такава мотивация е лъжа. Самият родител знае прекрасно, че има пари и че работата изобщо не е в тях, а детето подозира това. И започва да се мята и да се сражава за своя шоколад, чувствайки слабостта на възрастния. Та ако крещя много, ще се намерят пари, нали? Значи си струва да покрещя. Може да не помогне, но ако помогне... И причината за конфликта няма да е в това, че детето не приема не за отговор, а в това, че родителят е излъгал. Той е дал напълно невярно обяснение на отказа си и то мигновено е било отхвърлено като несправедливо. Едно на едно. Скандалите и истериите възникват рядко, когато родителят няма вътрешни колебания.
Аз не съм виждала дете, което с вой и търкаляне по земята умолява възрастните да му разрешат да се полива с вряла вода, да си пъха главата в камината или да бяга по оживена улица. Има деца, които по собствена инициатива опитват да го правят, но никой от тях няма звопли да иска съгласие за подобни действия. И това не е защото разбират теоретичната опасност. Опасността от нещо, което още не се е случило, е трудна за възприемане дори от възрастните, а защото в родителите им има желязно убеждение. Никога, при никакви условия, не може да се поливаш с вряла вода, да си пъхаш главата в камина и да тичаш по шосето. Няма обсъждане. Точка. Дали детето ще плаче или не, няма значение. Никой няма да му позволи да изгори живо, затова то няма да плаче твърде дълго. Децата започват да спорят и да търсят правата си, когато усещат разминаване между казаното «не» и родителската твърдост. Близките хора са в известен смисъл телепати, чуват думи, които не са били произнесени. Детето долавя родителското състояние изцяло, не само частта, която е чуло. Мама казва «няма да ти купя шоколад, защото магазинът е далеч». А детето чува «магазинът е далечко, но ако покрещиш достатъчно, ще отида само за да млъкнеш». Татко твърди, няма да получиш сладолед, защото викаше и събуди братчето си, но между редовете се чете. Ако хубавичко потропаш с крака, все пак ще имаш сладолед, защото бебето пак заспа и за мен е по-важно да не го будиш отново. Тоест, вместо думата «не», детето чува на практика покана за крясъци и тропане с крака. Кой би се отказал от подобна гимнастика, още повече ако поощрителната награда е шоколад? Най-добрият начин да научим детето си на думата «не» е с честност. Ако искрената позиция на родителя е «не искам да ти купя шоколад, но ако крещиш ще ти купя», по-добре е направо да го купи и да си спести време и усилия. Но ако се опитва да възпита в детето си умението да се съгласява с отказ, той трябва първо да изкорени не само безпричинните забрани, но и онези, които в крайна сметка водят до шоколад. Резултатът ще е същият, минус истериите и изхабените нерви и от двете страни. А когато родителят е дълбоко убеден, че няма да излезе от вкъщи за да купи шоколад, че няма пари и че осмият шоколад не е полезен за детето, той с чиста съвест поставя граница, казва своето «не» и е готов за всякакви реакции. Детето може и да не се съгласи веднага. Не е необходимо да очакваме от него да разбере доводите ни или да възпита в себе си търпение точно в този момент. Ние сме свободни да откажем и то е свободно да приеме това не в рамките на собствените си възможности. И тук започва втората част от разговора. Как да се държим, когато вече сме казали думата не? Танечка, зайче, разбери, че не може повече тортичка, имаш диатеза, ще се обринеш, ако изядеш това парче, сега ще го сложа по-далеч, защото от него ще боледуваш много. Искам торта. Мамо, искам още торта. Бързо искам торта. Моля, моля, мамо, моля. Миличка моя, как не разбираш? Не може тортичка. Ще се обринеш, ще се зачервиш, ще вдигнеш температура. Торта! На всички им дават, а аз не мога. И аз искам. Всички нямат диатеза, слънчице, а и не на всички дават. Ето, на Вася също не дават. Виждаш ли като Вася си? Успокой се, миличка. Не искам да съм като Вася. Искам торта. Сега. Танечка, нали ти обясних колко пъти да повтарям? Не може, имаш диатеза. Какво да направя? Как да ти обясня? Дълго ли ще ме мъчиш, невъзможно дете? Основният ни проблем, след като сме казали не, е огромното желание да получим съгласие. Искаме детето ни, като разумен човек, да приеме отказа ни, да разбере мотивите, да кимне с глава и да спре да крещи. Защото наистина, алергия, какво да се прави? Честна дума. А това всъщност е смесване на две различни неща. Забраната за торта и детското съгласие със справедливостта, която се съдържа в тази забрана. Като не дава торта на Танечка, майката всъщност преследва конкретна цел – да предотврати натравяне. Тази цел се постига по блестящ начин. Тортата отива в хладилника, няма повече торта, Танечка е спасена. И няма значение колко силно ще вика нашата Танечка. Въпросът с диатезата е окончателно закрит. Но остава въпросът с емоциите на Танечка. Това, че най-вкусното нещо на света те алергизира, не те отказва от най-вкусното нещо на света. Танечка плаче не защото не е съгласна с концепцията за диатеза, а защото иска торта, а не й дават. Та наистина е така, иска, но не може.
Обясненията за Обрива и Вася по никакъв начин не помагат на нейната мъка. Всъщност, нищо не може да й помогне в този момент. Тази ситуация може само да се преживее. И задачата на майката е не да запуши емоционалния фонтан на детето си, а да му помогне да преживее случката. В живота на момиченцето са се сблъскали огромно желание и острата невъзможност то да се сбъдне. Това не е лесно за никого, просто през годините тортичките се променят. Но преживяванията по повод тяхната недостижимост са неизбежни и за възрастните. Няма смисъл да спорим с дете разстроено от невъзможността да се изпълни желанието му. В този спор Танечка чува единствено опитите на майка си да я убеди в това, че не й трябва торта. Как да не й трябва? Трябва й и още как. Не си струва отново и отново да повтаряме причините да откажем. Всичко вече е било обяснено в момента, в който сме казали не. Към това не можем да добавим нищо. Няма смисъл да се мъчим да придърпаме Танечка на своя страна с логични аргументи. Това е нашата възрастна логика. Детето си има своя. И в момента, в който то ридае, тази логика се изчерпва с страст по недостъпната торта. Още повече, не трябва да уверяваме детето, че причината за неговата драма е нещо маловажно. Това само му доказва, че не го разбираме. С дете, разстроено от нашия отказ, има смисъл само един разговор – съчувствено отразяване на неговите емоции. Да обсъдим не собствените си чувства, както правим често – вече нямам сили да търпя този плач, повече не мога да те слушам, късаш ми нервите, а детските. Това е единственият начин да помогнем на детето си да разбере себе си, като едновременно с това му дадем усещане за споделеност. А от нас не се изисква нищо повече в подобна ситуация. Искам торта! Мамо, искам още торта! Моля те, много те моля, мамо, моля те! Ти много искаш торта, разбирам. И е много тъжно, че имаш диатеза. Прибрах тортата в хладилника, защото ще ти стане лошо от още едно парче. Но сега също ти е лошо, нали? Защото не ти давам торта, а ти много искаш. Да, искам торта, още едно парченце. Прегръща го. Това е много противно, разбирам те. Никой не е умрял от липса на торта. Но когато толкова ти се иска, а не може, ти става тъжно. Аз самата се натъжавам, когато не може нещо, а аз го искам. И при теб е така, нали? Да, а на вас я дават. Продължава да го прегръща. Разбирам, миличко. Ти искаш торта, а не може. И това е много, много обидно. Хайде утре, когато пак ще може, да ти дадем най-хубавото парче. С розичка. Нали повече обичаш от онези парченца, с розичките? Или предпочиташ тези с крема? С розичките, червените. Утре за обяд ще хапнеш парченце с червена розичка. Специално ще помоля татко ти да не яде розичката, ще му кажа, тя е на Таня. Разбрахме ли се? Да му кажа ли? Кажи му. А кога ще му кажеш? Сега по телефона ли или до вечера, като се прибере? И разговорът отива в съвсем друга посока. Танечка излиза от задънената улица с тортата, след като е изстрадала загубата, била е разбрана и е получила съчувствие. Какво повече? Та нали от обективна гледна точка, трагедията със сладкиша не е огромна, дори и през погледа на 3-годишната Танечка. Просто трябва да оставим героинята да преживее въпросната трагедия спокойно и в топла прегръдка. Да я преживее, а не да я прекъсне, отмени или заглуши. Озвучаването на емоциите изисква от родителя да се фокусира само върху детето си за известно време, не върху опасността от диатезата, не върху собствените си преживявания, не върху обективната реалност, не върху съседа Вася, който не плаче, а само върху малката Таня, чиято реалност не включва мечтаната торта. И за момиченцето е важно само това. Много ти е мъчно. Разбирам, че това е тъжно. И аз бих страдала на твое място. Тази алергия е много гадна. Горкото ми зайче. И така нататък. Няма нужда от доводи, доказателства в подкрепа на майката. Не са нужни и примери с други деца, опити да се смекчи картината или да се оправдае родителят. Мъчно ти е. Утешавам те. Плачеш? Прегръщам те. Където и да си, аз съм с теб. Това е. Добре е в такива разговори причината за конфликта да се споменава по безличен начин. Не може торта, няма как да се купи сладолед, а не разрешавам или баща ти не дава. Родителят и неговата забрана не са едно цяло.
За забраната съществуват обективни причини, ето още един аргумент в полза на твърдението, че трябва да ги има, които зависят не от злите родители или от тяхното нежелание да помогнат, а от реалността, която, уви, не винаги ни устройва. Няма пари, няма сили, няма време, няма възможност. Това са истинските причини. И родителят, както и самото дете, е принуден да ги вземе предвид. Той би се радвал да разреши на детето още едно парче торта, да му купи 8 сладолет, цял ден да танцува и пее, но обективната реалност не позволява това. И както детето, така и родителят могат само да се прегърнат и стоически да преживеят случилото се. Тук е важна искреността. Няма смисъл да казваме на събеседника си «много ми е жал за теб», ако това не е вярно. Но докато не успеем да попием чувствата на детето си, неговата мъка и в тази конкретна секунда, нейните вселенски мащаби, няма да се доближим до мечтаната тишина. Защото за ридаещото детенце е по-важно да бъде разбрано и съжалено, отколкото да получи тортата си. Та съжалението не винаги води до разрешаване на проблем, но винаги кара родителя да почувства детската тъга и по този начин да поеме част от нея. А след това детето вече може да се справи и само, заровило глава в родителското рамо. Показаната схема може да изглежда сложна, защото означава, че всеки път трябва да се замисляме, да се съобразяваме с това какво се случва в душичката на детето, да формулираме чувствата му и да му ги преразказваме, да очакваме отговор, да реагираме спокойно, да утешаваме и да не повтаряме думите си, да сме искрени, като на всичкото отгоре преживяваме нещата истински. Не е ли по-лесно просто да притиснем детето по-силно, да го накараме в крайна сметка да признае правотата ни? В краткосрочен план може би така е по-лесно. Но всеки спор, спечелен по този начин, ни приближава до нови скандали. Натискът поражда обратен натиск, детето започва да вижда в това метод за разрешаване на конфликт. В крайна сметка, детската истерия се превръща в привична реакция на всяка забрана. Затова е по-добре за 10 минути да се абстрахираме от собственото си раздразнение и да съжалим ридаещото дете, отколкото един час да крещим в хор с него, през втория да слушаме хлиповете от съседната стая, а през третия да пием валериан. Та за всеки скандал ние хабим сили и време, т.е. това не е никак лесен път за достигане на спокойствие. И най-важното. За да не се превърне думата «не» в команда «дръж», за да може озвучаването на емоциите наистина да успокоява, а забраните да се възприемат поне от третия, а не от десетия път, думата «не» трябва да присъства рядко в общуването. Доста по-рядко от думата «да». Както вече казахме в началото, в живота на детето така или иначе има много ограничения. Затова силната реакция на родителските откази може да се окаже и просто показател за това, че те са прекалено многобройни. Ако родителят се бори с детските изблици по 10 пъти на ден, най-напред следва да намали количеството на забраните. Поне тройно. Просто да спре да забранява всичко онова, което така или иначе, дори като пренебрегне собствените си принципи на възпитание, би могъл да разреши. И чак след това да задейства схемата, за която говорихме по-рано. Ако тя изобщо му потрябва, защото след като премахнат 2/3 от забраните, възрастните често забелязват с изненада, че детето е започнало да приема останалите ограничения напълно спокойно. Това всъщност е просто природен закон. Дори кучето, на което твърде често казват «не», престава да слуша и започва да ръмжи и да се зъби. И за да върнем на кучето способността да чува и изпълнява команди, трябва да намалим не само количеството на думата «не», но и количеството различни ситуации, при които възниква тя. А детето все пак не е куче. То е принудено да филтрира доста повече разнообразни процеси, дразнители и импулси. С спада на общия брой ограничения, отпочиналият обект си връща способността да чува всяка конкретна забрана. Да я чува, разбира се, не означава да се вслушва в нея. Но за да се достигне второто, можем да използваме именно тази схема, за която говорихме. А започиналия от конфликти родител, може да се окаже доста по-лесно да строи по нея своето поведение, вместо да се впусне в доболка познатата битка за шоколад. Докато се грижим за интелектуалното развитие и социалните умения на децата си, не изоставаме ли въпроса за тяхното духовно възпитание?
Много често този въпрос изниква пред родителите, когато се появят сериозни проблеми в поведението на децата им. Но, както предупреждава известният със своята посветеност на децата и семейството гръцки духовник, митрополит Павел, тогава вече е късно. Той пише, че всеки такъв проблем, преди да се роди, е износван дълги месеци, а може би години. Това е периодът, когато има смисъл и има полза от намесата на родителите. Много е болезнено в даден момент да разбереш, че това, което преживяваш днес, се дължи на неща, които си пропуснал вчера. За това са необходими духовните ваксини, пише той. Повече по темата чуете в статията «Ваксини за духовно здраве», публикувана в списание «Свет», брой 6 от 2015 година. Ваксини за духовно здраве от сисанийски и сиатистки митрополит Павел. Обикновено родителите идват при нас в последствие, след като проблемите вече са се появили. Тогава можем да им дадем много малко съвети, защото е по-трудно да изцелиш болестта, отколкото да я предотвратиш. Както бебето бива износено 9 месеца преди да се роди, така и проблемите биват износвани преди да се проявят. И когато се появят, това е краят. И този край е труден, защото вредата вече е нанесена. Много пъти говорим, понякога дори прекаляваме, за ваксината срещу грипа. Грижата на родителите е да направят ваксини на децата си, докато са малки. Ваксината цели да предпази децата от болестите. Не я поставяме, когато детето се разболее, а много по-рано, за да се създадат антителата, които да отблъснат болестта. Много е важно навременното поставяне на ваксината. Ние още в самото начало забравяме, че здравето е въпрос, който засяга не само тялото, а целия човек, т.е. и душата, и тялото. За тялото и неговото здраве полагаме много усилия, вземаме много предпазни мерки, но не правим същото и за душевното здраве на децата. Казвам това във всякакво значение на думата. Първо, богословското значение, т.е. здравето на душата, която конституира и постъстта на човека. Защото останалите проблеми, както казваше блажено почившият свят Божий угодник старецът Паиси, обикновено са духовни проблеми, които обаче ние сме загърбили. Така нещата се изкривяват и се превръщат в психически проблеми. Търчим да ги решаваме и обикновено не успяваме да го направим. Въпросът е прост. Как човек се грижи за духовното, за душевното здраве на децата си? Като поставя необходимите ваксини в подходящата възраст. Чувствам много голяма скръб и притеснение, когато един родител идва пълен с отчаяние и ти казва «помогни ми» и трябва да му кажа, че мога да направя много малко неща или по-скоро да кажа, че той самият вече може да направи много малко неща. Защото какво е нужно? Вече е нужно съдействието на болния, на младия човек, който обаче е стъпил на криво. Дали той иска да съдейства и дали има сили да съдейства? Има млади хора, които, например, искат да се откажат от алкохола и наркотиците, но толкова много са се пристрастили към тях, че не могат да го направят. Правят опити, но не издържат. Намира се някой техен приятел и така нататък. Това е драма, но каква е нейната причина? Много е болезнено в даден момент да разбереш, че това, което преживяваш днес, се дължи на неща, които си пропуснал вчера. За това са необходими духовните ваксини. И за една такава ваксина искам да говорим днес. Ваксина, която много пъти и самите деца ни я показват. Децата, които погубват себе си, са нашите собствени деца, а не чужди. И утре, не дай си Боже, това може да бъде вашето малко дете, ако не внимаваме. Много пъти казвам, че наркоманът става такъв на 4 годишна, а не на 14 годишна възраст. Днес виждаме млади, които са се забъркали в наркотиците, в лоши компании, от които не могат да прекъснат своята зависимост. Днес нещата понякога са свирепи. Случва се младите хора дори да бъдат заплашвани, ако поискат да избягат оттам. Виждаме с каква лекота и без сами да осъзнават децата започват да пият алкохол, да се забъркват в други неприятности. Има такива, които вече са развили психически проблеми, особено ако живеят в разбити семейства. Един млад човек, чийто дом се руши, в някакъв момент призна, че 14 години е рушил това, което жена му се опитвала да изгради. Какво да кажеш? И какво да й кажеш? Кое е неговото оправдание? Така се е научил вкъщи. Което е научил, това и повтаря.
За коя ваксина ще говорим днес? Ще говорим за литургичното възпитание на децата. Навярно ще попитате какво означава това. Ще ви кажа. Означава възпитанието за опита от Бога, т.е. детето трябва да придобие усещане за присъствието на Бога в неговия живот. Преди 2 години ме помолиха да говоря пред група деца за значението на хляба в богослужението. Започнах да им говоря за хляба, който слиза от небето, за хляба, който Христос благославя и казва: «Вземете, яжте, това е моето тяло, това е моята кръв, пийте от нея», за неговите думи: «Ако не ядете моето тяло, няма да имате в себе си живот», и така нататък. Едно дете скочи и каза: «Ваше високо преосвещенство, толкова време ни говорите и нашето сърце се ослажда». Литургичното възпитание на детето е духовна ваксина, която бронира и предпазва душата му. Израствайки, то постепенно придобива чувството за друго, т.е. Божието присъствие, което ще му помогне. Забелязал съм отново от опит. Млади хора, които в някакъв момент се отклониха, и то много лошо, в един следващ момент лъчът светлина, който някога е минал през техния живот, проблесна и ги накара да се запитат какво правят и да се върнат обратно. Как едно дете получава такова възпитание? Защото навярно ще ми кажете: този въпрос, за който ни говорите, засяга вас като епископ и свещенослужител. Не е точно така, скъпи мои. Децата получават първия опит от литургичното възпитание в своя дом. Първо, това са иконите в дома, запаленото кандило, членовете на семейството, които в даден момент отиват да го запалят и да го поставят на мястото му. Детенцето вижда това и в някакъв момент започва да следва майка си, баща си, баба си, дядо си, когато отиват да го запалят. Докато расте, детето прави същото. То вижда иконите, молитвата, вижда своите родители да се молят, а сетне те научават и него. Така детето по много красив, прост и естествен начин е въведено в едно друго, т.е. Божието присъствие. Научава се от своите родители да се кръсти. Колко пъти му казваме, за да свикне: «Прекръсти се да те види леля ти, чичо ти, дядо ти», и то го прави. Или му казваме: «Я покажи как си отваряш устата, за да се причастиш». Всички тези толкова прости неща са много съществени. Докато расте, то ще се научи и някога вкъщи ние се научавахме да се молим с молитвите «Отче наш», «Свети и Боже», научавахме някой тропар. Така детето още преди да тръгне на училище има известен опит, който се запълва, когато заедно с родителите си отива на църква, докато е още малко, за да се причасти. Така то чувства, че прави нещо важно. Виждали ли сте малки дечица, чието родители ги водят на църква и веднага, щом влязат вътре, искат да целунат всички икони? Това е възпитание, което детето получава у дома от своето семейство и то го възприема просто, естествено и непринудено, без някакви поучения и философии. Защото възпитанието означава състояние на живота, а не думи. Думите, навярно, идват много по-късно, за да обяснят делата, но именно делата се утвърждават и превръщат в преживявания в детската душа. Когато бяхме малки и наближаваше Рождество Христово, на Бъдни вечер майка ни казваше: «Деца, отивайте да лягате, утре ще стане много рано, за да отидем на църква, защото ще се роди Христос». Ние си лягахме и ставахме много рано сутринта, защото се бяхме научили да ходим, ако е възможно, веднага щом бие камбаната. Или, когато пораснахме малко, искахме да сварим хубавите тропари на утринята. Сещам се, когато бяхме малко по-големи, вечер излизахме и пеехме всички коледни песни, а сутринта, вместо да отидем да спим, отивахме на църква, без да сме спали през нощта. Казвам това, защото други младежи днес не спят, а са в някое нощно заведение. На сутринта обаче, когато се връщат и бие камбаната, не отиват на църква, а отиват да спят. С други думи, отцърковяването на детето, светото причастие, дори това, което ние научихме като деца, че трябва да отидем да целунем ръката на дядо и баба преди да се причастим, а майка ни казваше «целуни и ръката на баща си», той пък ни казваше «и на майка си», всичко това преминаваше в нас. Как едно семейство живее празниците? Какво прави вкъщи? Кое е средоточието на празника? Някога това беше светата литургия и всички се подготвяха, дори децата, защото такъв беше ритъмът на семейството. И в тази семейна атмосфера детето получаваше своето първо и основно литургично възпитание, т.е. опита от Бога в своя живот.
Един млад човек, който днес не е сред живите, ми каза, че един повтарящ се образ ярко се е запечатал в съзнанието му. Той бе обикновено дете, живееше в едно село, баща му бе овчар, но когато сутрин се събуждал, виждал как баща му отивал в един ъгъл с иконите и кандилото, правил поклон и след това тръгвал за планината. Вечер, когато се връщал, той отново отивал към иконите, правил същия поклон и след това казвал добър вечер на своето семейство. Тази картина оставила печат върху целия му живот. Всички тези изключително прости неща някога бяха самопонятни, за разлика от днес. Тези неща засаждаха детската душа в църквата. Затова понякога се питаме, днес какво се е променило? Въпросът е дали днес училището предлага литургично възпитание. Преди години отговорът беше положителен. Днес, както сте чули, вече се обсъжда дали да има икони и кръстове в училищата. Това какво означава? Означава, че иконата би могла да накара детето, което има опит от къщи, да се замисли и да обърне внимание на тези неща. Следователно, вероятността за литургично възпитание в училище днес зависи от патриотизма на някои хора в образователната система. Днес се обсъжда дали да има вероучение в училищата и така нататък. Въпросът е друг. Дали отговорните фактори в нашата държава са констатирали тази деградация? Дали са се замисляли защо децата ни се погубват и чувстват отекчение в училище? Литургичното възпитание засяга сърцето и душата на децата. Това, което ни остава, е църквата, енорията, светата литургия, тайнствата. Детето, което ходи с родителите си на църква, и имам предвид малките деца, усвоява с лекота истините на вярата. В църквата се извършва катехизацията на деца от всички възрасти, както и енорийският живот, който може да приеме различни форми. Това зависи от нас и ще го покажа отново с пример. Понякога ми се иска да взема със себе си цяла група родители и да отидем в Кипър. Ходих там преди известно време и посетих една митрополия. Става въпрос за Лимасолската митрополия, чиято сграда се намира срещу катедралния храм. Наоколо има игрище за баскетбол, кафене за младите, за децата. Чухте ли? Кафене! Безплатен обяд за стотици хора всеки ден, уроци по чужди езици и занималния. Всичко това става в рамките на енорията към митрополитския храм. Кафенето всъщност е съвременно заведение, което, ще ми кажете, не се различава от другите. Да, освен в едно. Там не се продава алкохол, а закуски и безалкохолни. Също така има зала за 500 човека, където владиката през седмица говори на младите и залата е пълна. Няма да говоря за детските лагери, които се провеждат на друго място. Владиката ми каза, лека по лека купихме цялото това място. Разбирате как го е купил, с помощта и съдействието на родителите, които виждали промяната. Заслужава си да видите всичко това, за да разберете, че много неща могат да функционират по различен начин. Какво липсва в едно такова място на съвременното дете? На детето, което расте по естествен начин и иска да живее в своята епоха. Защото човек не живее в своята епоха, когато взема наркотици, нито когато се напива и не знае какво прави и говори. Там обаче, в места като създаденото в тази митрополия, можеш да отпочинеш, да се забавляваш, да разговаряш и така нататък. Енорийският живот възпълва литургичното възпитание. Мен лично не ме е страх за детето, което има такива преживявания. Казвам това, защото през пубертета децата имат своите съмнения и добре правят. Защото пубертетът не е болест, а много здрав период. Преход от детската към младежката възраст. От липсата на отговорност към времето на отговорността. Логично е, че детето, което като малко ходи на църква, защото баща му и майка му са го водили, сега, когато расте, ще иска да научи защо трябва да ходи на църква. И добре прави, че иска да научи. Утре ще трябва да вземе решения в живота си. Кой ще му помогне да олегне? Когато сме се научили да говорим с него, да приемаме неговите възражения, да ги уважаваме, тогава то уляга и това му позволява да мисли, да реагира. А когато прави грешка, да я разбира, да я признава и да се опитва да я поправи. Там, където съществува този опит от детска възраст, никой не е погинал духовно, дори в някакъв момент да се отклонил от пътя. Затова в църквата полагаме усилия, но е необходимо съдействието на семейството.
Сещам се как в моята предишна енория реших да събера деца, дори от детската градина, за да могат родителите да свършат някои работи и да изпият едно кафе. Когато ги събирах, слушахме житието на някой светец, децата играеха, а всяка последна събота всички заедно участвахме в света литургия, за да се причастят. Също така ходихме на екскурзии. Това са преживявания, които слагат печат върху детската и юношеската възраст. Именно на тези детски преживявания дължим това, че устояхме в живота. Въпросът е какво става в съвременното семейство. Много пъти не съществува дори най-малко подозрение, че е необходимо подобно литургично възпитание. Много пъти в дома има икона, но тя е в хола като картина, а не в молитвения кът на семейството. Понякога изобщо няма икони в дома. Днес много млади родители не научават децата си на молитвата «Отче наш», много от тях сами не я знаят и тогава как ще я преподадат на своите деца? Родителският пример е поразителен. Човек вижда това в поведението на малки деца, които са невинни и чрез своето държание те издават своя дом. Ето какво ми каза веднъж едно дете, виждайки моето енголпие. «Колко е хубав вашият медал!» В онзи миг аз съжалих неговите родители, защото думите му разкриха отношението на родителите му към църквата, молитвата и така нататък. Преди много години в Лариса откриваха нова клиника. Събраха се много хора, официални гости, депутати, които любопитно я разглеждаха. Когато настъпи моментът на откриването, лекарят управител каза: «Позволете ми първо да ви разкажа една кратка история». Защото докато всички стаи в клиниката бяха отворени и хората я разглеждаха, имаше една заключена стая и някои го попитаха: «Докторе, каква е тази стая?» А той отговори: «Ще я отворя накрая». Ето каква е историята. Този лекар останал пълен си рак заедно с брат си, докато били малки. Били тежки години на голяма бедност. Те започнали да работят в една бакалия, гладували, нямали дом и спели в магазина, но посещавали и вечерно училище. Собственикът бил много чепат и често ги следял дали не крадат. Веднъж, когато влязъл за да ги провери, той видял светлина там, където децата спели. И когато се приближил, чул едно от момчетата, бъдещия лекар, да се моли и в този момент по Божий промисъл то се молело за своя началник. Да бъде жив и здрав, защото живее и учи благодарение на него. Собственикът се трогнал, но не се показал, а на следващия ден извикал детето и го попитал какви планове има за своя живот. Момчето отвърнало, че иска да следва, но няма пари и не може да си го позволи. Собственикът го попитал: «Какъв искаш да станеш?» То казало: «Искам да стана лекар». «Защо?» «За да правя добро на хората». «И откъде се научи да правиш добро на хората?» «Когато бяхме малки, ходехме на църква и на неделно училище с моите родители. Там се научих». Бакалинът се трогнал и му казал, без да показва чувствата си: «Виж, ако ти харесва да учиш, аз ще те изуча». И така момчето следвало, станало лекар, бакалинът му помогнал и в онзи ден бе откриването на неговата клиника. След като разказа тази история, почти всички в един глас извикаха: «А стаята?» Той отвори вратата. Какво имаше вътре? Иконата, която лекарят като дете носил в неделното училище, и книгите с бележките. Тогава той каза: «Благодарение на тези неща, днес съм това, което съм». Самичък, без родители, без закрила, но с огромен опит. Някой го попитаха какво е станало с брат му, а лекарят отговори: «Той е в Америка, свещеник е, но скоро ще дойде в Гърция, защото тук в клиниката ще си помагаме. Болните имат нужда от лечение не само на тялото, а и на душата». Дадох това като характерен пример. Дали децата днес имат такива преживявания у дома? Виждате какво става, когато родителите водят децата си да се причастят. Има деца, които идват и охотно отварят устата си, но има и други, които ужасно се дърпат. Защо? Защото детето влиза в място, което му се струва чуждо. То реагира по този начин. И справо. Сигурно ще попитате какво прави църквата днес в настоящата ситуация с тази иконоборческа нагласа. Ще ви кажа с прости думи. Опитваме се. Едно от нещата, които правим, е, че сега сме тук в този час и говорим. Друго, радвам се, че имаме Център за работа с младежи към митрополията и имаме за цел да основем такива центрове в още два града от епархията, за да може там, където има училище,
църквата най-малкото да присъства с диаконията, насочена към децата. Също така имаме лагери за деца. Опитваме се чрез всички други дейности, чрез екскурзиите, които организираме, чрез литургичния живот. И за да координираме всичко това в цялата митрополия, основахме младежки център. В нашата митрополия през лятото бяха основани няколко отдела, насочени към развитието на благотворителността, работата с младежите и организирането на пастирската дейност. Ако мога да помоля нещо много просто, то е да ни сътрудничите, както и ние на вас. Също така може да извикате свещеник да направи водосвет във вашия дом и вашите деца да видят това. Осмелявам се да кажа, бидейки доста по-възрастен от много от вас и с моя относителен опит, че литургичното възпитание на вашите деца е много по-ценно от уроците по английски език, например. Английският език няма да спаси душата им, но това възпитание ще я спаси. Когато се задават проблеми, ако децата имат правилната основа, те ще се противопоставят. Ако не виждате какво става наоколо, или по-скоро да ви кажа, не виждате какво става около вас. Кога научаваме всичко това? Когато проблемите вече са факт. Тогава. Казах ви, тогава е много трудно. Няма да кажа думата късно, която може да доведе до отчаяние, но е много трудно. Тогава детето трябва да поиска да съдейства, защото повечето пъти вредата вече е нанесена. Затова духовната ваксина е литургичното възпитание, т.е. допирът на детската душа до Божията благодат. За съжаление, има родители, които преценяват, че това не е нужно. Те извършват престъпление срещу своите деца и ще разберат това по-късно. Докато детето е малко, то ви слуша. Но когато утре порасне и почувства празнота в себе си, тогава вече няма да ви слуша. Тогава ще поеме своя път и няма да знае къде ходи. Ако тогава дойдете, ще ви кажа това, което вече казах. За съжаление, не мога да ви помогна. Сега е нужна усърдна молитва, търпение, смирение, да признаете вашите грешки, да помолите вашите деца да положат усилие и каквото Бог каже от тук нататък. Но Той уважава свободата на човека. И когато тази свобода е разрушена, тогава резултатът наистина е трагичен. Много е важно семейството и енорията да си сътрудничат, за да могат децата да имат това литургично възпитание, т.е. опита от Бога в църковния живот. Насърчавайте децата, говорете с тях. Знаете ли колко пъти ние, свещениците, научаваме преди вас за проблеми, които вашите деца не са ви признавали? Те обаче са имали нужда от вас. Вие сте били всеки ден вкъщи. Те са имали нужда от вашата подкрепа, но много пъти... Всъщност четох наскоро нещо много хубаво и с това завършвам. Един баща се върнал вкъщи и веднага щом влязал, неговият син, който бил само на 5 години, го попитал. «Татко, колко вземаш на час?» Баща му го погледнал. «Какъв е този въпрос? Теб какво те интересува?» «Не, искам да науча колко вземаш на час». «Добре, 40 евро на час». «Татко, ще ми дадеш ли 20 евро?» «За това ли ме чака? Аз се връщам убит от работа и ти ме чакаш, за да ми искаш пари. Каква глупост искаш пак да купиш? Хайде, отивай в стаята си». Малкият отишъл в своята стая. Баща му се успокоил и започнал да си мисли, това дете защо ми иска пари? Да не би наистина да има нужда? Той извадил 20 евро, почукал на неговата врата и го попитал, вътре ли си, сине? «Да». «Виж, прости ми за преди, бях малко изнервен, сигурно имаш нужда от нещо. Вземи парите, които ми поиска». Детето се втурнало, взело 20 евро, прегърнало баща си, отишло, повдигнало възглавницата си и започнало да брои останалите пари, които имало. Баща му се изненадал и му казал, «Имаш пари и искаш още?» Малкият, който вече ги бил преброил и държал в ръка, казал с усмивка на уста, «Татко, имах, но не ми стигнаха. Сега вече имам необходимата сума. Татко, това са 40 евро. Може ли да ти платя за един час?» Бащата онемял. «Може ли да те помоля да си дойдеш един час по-рано вкъщи, за да вечеряме заедно?» Чухте ли? А ние имаме оправдания за пред децата, работя и така нататък. И какво ще правиш утре, когато детето ти каже «Исках тебе, а не твоите пари?» Скоро служих света литургия в едно село и след това отидохме да ни почерпят с кафе. Там един човек стана и каза «Ваше високо преосвещенство, когато децата ми бяха малки, аз дадох всичко от себе си, за да построя тези имоти. Днес обаче чувствам, че съм загубил своите деца. И когато тръгна да им кажа нещо, те ми казват
Ние искаме не къщата, а теб. Да възпитаваме децата си или да възпитаваме себе си, защото те без друго ще станат като нас, както гласи една стара английска поговорка. И актуална ли е тя днес? Важи ли за днешния ден онова, което е било вярно преди 100 години? Отговорът на този въпрос все още е в процес на оформяне, а тенденциите не са оптимистични, но едно нещо за сега като че ли остава вярно. Мисълта на Достоевски, че най-доброто възпитание е един хубав спомен от детството. Да завършим така, с българска класика. Ще чуя разказа Великден на Димитър Талев, публикуван в списание Свет брой 3 от 2015 година. Разказът е част от антологията Българска християнска проза на издателство Омофор. Съвсем скоро ни напусна една от съставителките на сборника Красимира Колева. Посвещаваме този текст на нейната памет. Великден от Димитър Талев из Българска християнска проза, издателство Омофор, 2013 година. Всички бяхме вече готови, облечени в ново от глава до пети, и мене ми беше чудно, че баща ми продължаваше да седи спокойно на миндера. Тък му бях помислил, че вече тръгваме, той започна да си свива нова цигара. Все пак тая вечер той не се скара никому, макар че Петруш на няколко пъти ущипа ленчето заради новата и рокличка, а пък аз никак не можех да се задържа на едно място и скърцането на новите ми обуща се чуваше по всички стаи из къщата. Най-сетне и мама се показа вече пременена. Лицето й беше бледо от умора, но беше весела и на всеки го от нас даде по едно червено яйце. «Да ги пазите», каза тя. «Щом се върнем от църква, едно от тези яйца ще сложим пред иконостаса. За Бога ще бъде то. Да бъдем здрави и весели през цялата година». Аз побързах. «Моето, нали, мамо? Моето!» «Добре, твоето ще бъде. А сега почакайте още малко. Щом започнат да бият камбаните, тръгваме». Тая нощ аз никак не се страхувах от тъмнината. Излязох сам на чердака и се облегнах на преградата да чакам камбаните. Толкова късно беше вече и ние всички бяхме все още будни. Месечината не беше изгряла и по-добре беше тъй, в тихата и топла тъмнина на тая чудна нощ. Не виждах цъфналите зюмбюлчета и лалета в нашата градина. Не виждах цъфналите дървеса по всички градини и дворища наоколо, ала невидими кадилници се люлееха в тъмнината. Нежен мирис полъхваше лицето ми. Аз притворих очи и се вслушах в бързите радостни удари на моето сърце. Над тази будна и тъй кротка пролетна нощ едвам се светлееше тъмно-модро небе, озарено от блясъка на хиляди звезди. Още рано през деня бързокрили ангели са умили грижливо кристалните им чашки, сипали са в тях ново масло и сега тия хиляди небесни кандила блестяха под тъмния свод на небето, ярки и чисти. Какво ли ставаше в този час там горе над звездите? Блажени ангели и дядо Господ седи между тях на златен трон и се усмихва и чака да чуе златните небесни камбани. Бим-бим-бам! Екнаха изведнъж мощни тържествени звуци, люляха се трептящи над покрива на нашата къща и отлетяха нататък. Бим-бим-бам! Спуснах се да обадя, че камбаните вече бият. Мама ме посрещна на прага. Хайде, тръгваме! Затропотиха порти и започнаха от всички страни да излизат люде и всички вървим към църквата. С мъка се задържах да не изтичам напред, толкова буйна беше моята радост, но тъй смирени и мълчаливи бяха всички тия люде, които вървяха пред нас и зад нас в тъмнината. До църковната порта отвън стояха заптиета с пушки, както римските войници при кръста на Исуса. Църковните прозорци бяха ярко осветени, а камбаните сега биеха съвсем близо, почти над главите ни. Влязохме в притвора на църквата. Баща ми и Петруш се запътиха долу при мъжете, а ние с мама и Ленчето се изкачихме горе при жените. Защо пък Петруш при мъжете? Той е само 2 години по-голям от мене. Той при баща ти, а ти при нас, каза мама. Тя разви шарена кърпа и ни подаде на мене бяла свещ, извита и сплетена като кръст, а на сестричето ми восъчна стомничка. Запалихме ги веднага и побързахме да си заемем място до преградата, откъдето се виждаше долу при мъжете. Ленчето едвам стигаше до решетката на преградата, но аз виждах всичко, цялата църква.
Стотици, стотици запалени свещи трептяха навред из църквата и долу, дето се виждаха един до друг, едно до друго гологлави мъже и деца и по високата преграда на женското отделение, която се извиваше в полукръг, и пред иконостаса отсреща по стъклените полиелеи. Стотици други светлинки искряха по златните и сребърни украси на иконите, по кристалните висулки на полилеите. Сякаш слънце бе изгряло под високия черковен свод и се бе пръснало в безброй пламъчета и искри. Над глухия шепот на молещото се множество, което изпълваше цялата църква, плавно се носеха смирени песнопения, в които звучеше ту кротка скръб, ту едвам сдържана радост. От време на време молитвеният шепот и тази надвита вече скръб, и тази напираща радост избухваха и се разливаха в песните на многоглас хор. Тръпнещи в радостен купнеж, всички събрани в Божия дом чакахме великия час на Възкресението. Аз не забелязах кога се бе изгубила на някъде ленчето, но веднага я видях, когато се върна отново при мене. С нея дойде и Ането. Ние бяхме връстници с Ането. Тя ми беше най-любимата другарка. И сега ми се усмихна тя, но аз не знаех как да нарека той, което виждах в нея. Между розовите пръсти на двете си ръчички тя държеше бяла восъчна чашка, из дъното на която се точеше запалена свещ. Треперливият плясък на свещта галеше румените й страни, нейното бяло и гладко чело, острата й брадичка и леко разтворени алени устни, между които проблясваха ситни зъбки. В очите й се отразяваха и пламъчето на нейната свещ, и хилядите светлинки и отблясъци наоколо, а косите й пламтяха като венец, изплетен от съвсем тънки златни нишки. Бялата пухкава подплата на кадифеното и пълтенце обхващаше нейната тънка шия, после се спускаше надолу в две тънки каделки, чак до колената й. Аз все току я поглеждах и сърцето ми се топеше като восъка на свещите ни от омиление. «Какво прави сега Христос?» Тихо ме попита тя и очите й се разтвориха широко срещу мене с плахо любопитство. Аз трябваше да отговоря и веднага отговорих. Седи в гроба и чака да ударят камбаните за Христос възкресе. Ането сведе очи над своята бяла восъчна чаша, доволна от моя отговор. От сърцето ми започнаха да капят още по-бързо бистри, топли капки. «Ане!» – прошепнах тогава аз съвсем тихо. «Виждала ли си ангели?» Ането никога не бе виждала ангели. «Аз пък съм виждал, на сън. Но то е все едно». Ането ме погледна очудена. Нейните дълги ресници започнаха бързо-бързо да трепкат в чистия блясък на очите й. За миг всичко потъна в някаква жива и напрегната тишина. И в тая тишина се открои звучна радостна песен. След нея стремително се понесоха стройните гласове на църковния хор, екнаха тържествено камбаните, затрептяха стотиците пламъчета на свещите, кристалният блясък на полилеите, сиящата позлата по иконите и по сърмените одежди на свещениците, затрептя и се залюля цялата църква от радостен възторг. Христос възкресе! Христос възкресе! Треперех от вълнение. Исках да извикам, исках да се засмея с глас, а едвам се сдържах да не заплача. Погледнах Ането. Тя ми се усмихваше пред сиянието на своята бяла свещица. В очите й блестяха радостни сълзи. Тогава аз извадих от джоба си червеното яйце, което ми бе дала мама, и неусетно го пуснах в джобчето на кадифеното пълтенце на моята другарка. Множеството, което изпълваше църквата, се раздвижи и всички започнаха да излизат. Тръгнахме си и ние за вкъщи с запалени свещи в ръце. Вкъщи мама веднага ме попита: «Де ти е червеното яйце да го сложим пред иконата?» Аз прехапах устни. Дадох го на един беден човек, още там в църковния двор. «Добре си сторил», рече баща ми. Въздъхнах с облегчение. Не знае защо въздъхнах тъй. Можех да си кажа истината. Мама взе яйцето на сестричката ми, прекръсти се набожно и го сложи пред иконата. За Бога беше то, да бъдем здрави и весели през цялата година. Така завършваме. Благодарим ви, че ни слушахте до края. Това е подкастът на списание Свет. Аз съм Илияна. До нови срещи!